14. Околна среда. 16 август 04. 13 часа. Амазонската джунгла. Луи, седнал в каното, очакваше вести от следотърсачите си. До зазоряването оставаха часове. Ясното небе бе осеяно с звезди, но луната вече се бе скрила и тресавището бе потънало в сенки. С помощта на очила за нощно виждане Луи се опита да открие хората си. Не откри никого. Намръщи се. Планът му можеше да се провали. Какво ставаше там? Номерът му бе минал, успя да накара рейнджерите да напуснат лагера си. Какво обаче ставаше сега? В полунощ екипът на Луи бе прекосил тресавището с канута. Когато наближиха от срещния бряг, видяха ярки светлини в небето над дефилето, в близост до южните скали. Чуха изстрели. Луи се опита да огледа поле сражението с помощта на бинокъл. Бе съвсем ясно, че екипът на рейнджерите бе подложен на атака. Луи обаче не можа да разбере кой или какво го е нападнало. Опитите му да установи връзка с разузнавателната група на Жак се оказаха безрезултатни. По неведоми причини заместникът му мълчеше. Тъй като се нуждаеше от информация, Луи изпрати на брега малък екип, съставен от най-добрите му разузнавачи. Бяха снабдени с устройства за нощно виждане в инфрачервения спектър и им бе наредено да проверят какво става. Заедно с останалата част от групата остана на безопасно разстояние от брега и зачака. Бяха изминали 2 часа, а той не бе чул нито дума от тях. По радиото не постъпиха никакви съобщения. В каното на Дуй се намираха още 3 мъже и любовницата му. Всички наблюдаваха от срещния бряг с бинокли. Цуи първа забеляза човека, който излезе от джунглата. Посочи го на Луи. Той насочи бинокъла си към него. Бе ръководителят на групата разузнавачи. Даваше му знак да дойде на брега. Най-после, промърмори Луи и прибра бинокъла. Канутата докоснаха калния бряг. Луи бе един от първите, които стъпиха върху него. Даде знак на хората си да заемат позиция за отбрана и отиде при следотърсача. Човекът, тъмнокос немски наемник на име Брайл, го поздрави. Бе нисък мъж, не по-висок от 1,60 см. Бе облечен в черни дрехи, а лицето му бе нашарено с камуфлажни бои. Какво откри? Попита го Луи. Човекът му отвърна с силен немски акцент. Ягуари. Глутница от поне 15 на животни. Луи не се изненада от това. Още в каното бе чул странни викове и ръмжене. Не бяха обаче обикновени ягуари, продължи Брайл. Приличаха на чудовища. Бяха 3 пъти по-едри от обикновените ягуари. Мога да ви покажа едно тяло. Продължавай, каза Луи, като му даде да разбере, че тялото може да почака. Какво се случи с хората? Брайл продължи рапорта си. Разказа му как хората му се движели крайно внимателно, за да не бъдат открити. 4-мата му подчинени заели позиции по дървета в дефилето. Глутницата тръгна нагоре по дефилето. Останах с чувството, че препречва пътя за отстъпление на вражеския екип. После Брайл му показа нещо, което държеше в ръката си. След като котките се махнаха от района, открихме това нещо върху един обезобразен труп. Показа му 2 сребърни нашивки, прикрепени върху парче кафя в плат. Бяха капитански нашивки. Значи бе загинал командирът на рейнджерите. Защо ягуарите не нападнаха останалата част от групата? Попита Луи. Брайл докосна очилата си за нощно виждане. Видях как един индианец ги поведе нагоре по дефилето. Да не е от племето Банали. Немецът повдигна рамене. Кой друг би могъл да бъде? Луи се замисли върху тази информация. Не биваше да позволява на преследваните да се откъснат твърде много от него. Особено ако рейнджерите бяха успели да осъществят успешен контакт с странното племе. При положение, че плячката бе толкова близо, Луи не трябваше да ги изпуска от очи. Оцелелите ягуари обаче можеха да се превърнат в проблем. Представляваха препятствие, стоящо между него и преследвания екип. Глутницата трябваше да бъде избита колкото се може по-тихо, без това да бъде разбрано от противника. Луи огледа мрачната гора. Вече дойде краят на времето, когато можеха да се крият зад гърба на другите. Трябваше да научи месторазположението на селището и да разбере какви са възможностите му да се отбранява. Тогава щеше да предприеме решителното си действие. Къде се намират в момента тези котки? Попита Луи. Всичките ли са все още в дефилето? За сега са там. Ако се преместят другаде, моите разузнавачи ще ми съобщят това по радиото.
За щастие с инфрачервено оборудване тези градини са лесно откриваеми. Големи са и излъчват много топлина. Други враждебни създания има ли наоколо? Попита Луи, удовлетворен от отговора. Прочесахме целия район, господин докторе. Няма други топлинни следи. Чудесно, значи рейнджерите все още продължаваха да отклоняват вниманието от екипа на Луи. Вече обаче бяха съвсем близо до земите на Банали и това нямаше да продължи още дълго време. Заедно с екипа си бързаше да се придвижи напред. Преди това обаче ще разчисти пътя от ягуарите. Забеляза, че Цуи бе застанала до рамото му. Тя бе по-опасна от която и да е горска котка. Прокара нежно пръст по бузата й. Тя се притисна по-плътно до него. Умееше да приготвя всякакви отрови. Цуи, мила моя, изглежда, ще трябва да се възползвам отново от твоя талант. 05.44 ч. Ръцете на Натан се бяха схванали от носилката. Вървяха вече повече от 2 часа. На изток небето започна да порозовява. Скоро щеше да настъпи утрото. Колко още път ни остава? Запита Мани, държейки предния край на носилката. Просто изрази гласно въпроса, който бе в главата на всички. Не знам, но няма как да се върнем, отвърна Натан. Ако се върнем, ще се превърнем в нечия закуска, напомни им редник Карера, която не преставаше да наблюдава пътя зад тях. Глутницата ягуари през цялата нощ бе вървяла по следите им. Движеше се главно в джунглите по склоновете на хълмовете. Някои подръзки животни понякога се доближаваха и тъмните им силуети се открояваха на фона на скалите. Тортор усещаше присъствието им и бе на щрек. Съскаше и кръжеше около носилката. Сърдитите му очи бяха придобили златист оттенък. Единственият безопасен път бе този пред тях. Пътят, по който се движеше самотният индианец, бе на около 400 метра пред тях и поддържаше темпо, което им бе по силите. Умората започна обаче да се чувства. След многото безсънни нощи всички бяха безкрайно изтощени. Напредваха с скоростта на костенурка и нерядко се препъваха. Всички бяха изтормозени от нощния поход, но най-много се измъчваше един член на екипа. Кели не се отдели от брат си. Непрестанно проверяваше състоянието му и сменяше бинтовете му в движение. Лицето й бе пепеляво, а очите й издаваха оплаха и умора. Когато не изпълняваше задълженията си на лекар, просто държеше Франк за ръката. Смяташе, че като негова сестра можеше по този начин да му предаде част от собствената си сила. За щастие морфинът и останалите успокоителни лекарства поддържаха ранения в състояние на полусън, като само от време на време издаваше глухи стонове. Когато стенеше, лицето на Кели се изкривяваше от болка. Натан реши, че тя в известна степен възприемаше неговата болка като своя, очевидно страдаше не по-малко от своя брат-близнак. Внимавайте, сменяме посоката. Чу се гласът на Костос. До сега се бяха движили по твърдата пръст на границата между джунглата и скалистата основа на хълмовете. Сега Натан видя как водачът им зави по един от многото процепи в скалата. Процепът достигаше самия връх на хълма и бе широк колкото гараж за 2 автомобила. Преди това индианецът се спря пред процепа, погледна ги, за да се увери, че са го видели, и без да им даде какъвто и да е знак, се шмугна в него. «Ще ида да го огледам», каза Костос. Рейнджерът ускори ход. На карабината си мъж 16 бе прикрепил фенерче. Отиде до процепа, пое си въздух и го освети. Наблюдава в продължение на няколко секунди и след това даде знак на останалите с ръка. Това е страничен проход. Стръмен е. Групата се събра около рейнджера. Натан също го огледа. Стигаше до върха на хълма, над главите им се виждаха звездите. Проходът наистина бе стръмен, но тук там се забелязваха подобия на грубо издялани стъпала. Възможно е от другата страна да има друго дефиле или долина, отбеляза професор Колове. Или пък е същото дефиле, но от тук се минава напряко, за да се спести път, предположи Ана. Самотният индианец продължи да се изкачва по каменните стъпала, без да си дава вид, че го интересува дали го следват или не. Не всички обаче споделяха безразличието му. Глутницата ягуари зад гърба им се доближи и започна да ръмжи. Трябва да вземем решение, настоя Карера. Това би могло да е капан, рече намръщено Костос, след като огледа стръмните стени от двете страни на примитивното стълбище. И без това вече сме хванати в капан, сержанте, обади се Дзейн и направи крачка напред.
Предпочитам неизвестността пред това, което виждам зад гърба ни. Никой не възрази. Никой не бе забравил смъртта на Варчак и Лаксман. Добре, да вървим. Отваряйте си очите, предупреди Костос и мина пред Зейн. Проходът се оказа достатъчно широк и Мани и Натан можеха да вървят един до друг, държейки носилката. Така изкачването на стръмните стъпала ставаше малко по-лесно. Въпреки това бе уморително. Да сменя ли някого от вас? Попита Один. Аз мога да издържа още малко, отказа Мани. Натан също отклони предложението му. Натан и Мани скоро започнаха да изостават. Кели с разтревожено лице не се откъсна от тях. Карера вървеше последна. Коленете на Натан го боляха. Краката му горяха и въобще не усещаше раменете си. Не спря обаче да върви напред. Сигурно сме вече съвсем наблизо, каза по-скоро на себе си. Дано да си прав, обади се Кели. Силене, каза Мани, като кимна към Франк. Видя го къде стигна от много сила, отвърна тя. Ще се оправи, увери я Натан. Нали не е изгубил шапката, която му носи късмет? Много я пази, въздъхна Кели. Знаете ли, той някога играеше в трето дивизионен отбор. Баща ни много се гордееше с това. Всички се гордеехме. Дори имаше шанс да отиде по-нагоре. Удари си обаче коляното, когато веднъж караше ски и с това спортната му кариера приключи. Защо тогава смята, че тази шапка му носи късмет? Попита удивен Мани. Кели с лека усмивка на лицето докосна шапката. Той посвети цели три сезона на игра, която обичаше от все сърце. Дори и след злополуката не изпадна в униния и не се озлоби. Смяташе, че е най-големият късметлия на света. Натан за миг завидя на Франк. Нима той наистина бе възприемал живота по такъв прост начин? Всъщност, може би шапката наистина му бе носила късмет. Точно сега щеше да им трябва много късмет. Ягуарите престанаха да ни преследват, прекъсна мислите му Карера. Натан погледна назад. Една от гигантските котки бе застанала на входа на прохода. Бе самката, водач на глутницата. Раздвижи се напред-назад. Торторя погледна със святкащи очи. Самката спря за миг поглед върху по-малката котка и бързо изчезна в джунглата. Тази долина навярно е територия на глутницата, прецени Мани. Поредната отбранителна линия. Какво обаче отбраняват? Запита се Карера. Някъде пред тях се чу глас. Бе сержант Костос. Застанал на десетина крачки отвъд края на прохода, им даваше знак с ръка да отидат при него. Когато направиха това, на изток се показаха първите слънчеви лъчи. Отвъд стръмния проход видяха долина, изпълнена с гъста растителност и високи дървета. Чуваше се бълбукането на поток. В далечината боботеше водопад. Това е страната на банали, каза професор Колове. Олин се доближи до Мани и Натан и присегна към носилката. От тук ще го поемем ние. Натан се изненада, че до руснака бе застанал Ричард Зейн. Този път не възрази. Заедно с Мани подадоха носилката на новата двойка. Когато се освободи от тежестта, на Натан му се стори, че олеква с поне 50 кг. Ръцете му сякаш бяха готови да полетят сами. Заедно с Мани се изкачиха при Костос. Индианецът изчезна, изръмжа недоволно сержантът. Натан забеляза, че водача им наистина го нямаше. Както и да е, вече знаем на къде да вървим. Трябва да изчакаме слънцето напълно да изгрее, нареди Костос. Мани се намръщи. Виж какво, банали започнаха да ни следят още щом влязохме в джунглата. Следяха ни денонощно. Със или без слънце няма да ги видим, ако те не пожелаят това. Пък и имаме ранен, добави Мани. Колкото по-скоро стигнем до някое село, толкова по-големи шансове ще има Франк. Ако питаш мен, най-добре е да тръгваме. Разбирам, отстъпи Костос. Да не се делим обаче. После сержантът отново ги поведе. С всяка измината стъпка денят ставаше по-ярък. В Амазония слънцето изгряваше бързо. Розовата зора бързо започна да поглъща звездите над главите им. Безоблачното небе обещаваше горещ ден. Групата се задържа за миг на върха на прохода. Тясна пътечка водеше към джунглата. Къде обаче щеше да ги изведе? Нямаше признаци на човешко присъствие. Не се чуваха гласове, нито се виждаше дим. Костос огледа още веднъж долината с бинокъла си. Майната му, промърмори. Какво те смущава? Попита Зейн. Този каньон е просто продължение на дефилето, от което излязохме. Изглежда обаче,
че е откъснат в долната му част от свлачища. Натан взе бинокъла си и огледа мястото, посочено от сержанта. Видя потока, бълбукащ в средата на дефилето. Проследи течението му и забеляза, че той изчезваше при една скала и оттам се стичаше в долното дефиле. Онова, през което бяха пътували през нощта, царството на гигантските ягуари. Тук сме затворени като в кутия, огрижи се Костос. Натан насочи бинокъла си в обратната посока. Видя друг водопад. Там водата влизаше в каньона, като падаше от огромна скала в другия край на дефилето. Цялата долина бе заградена от три страни от каменни стени, а четвъртата и страна бе запушена от скалата. Това бе напълно изолирана част от джунглата, съобрази Натан. Тази работа никак не ми харесва, продължи сержантът. До тук може да се стигне само по прохода, по който минахме. Натан отмести бинокъла си и видя как подалият се край на слънчевия диск огря източния хоризонт. Джунглата, осветена от слънчевите лъчи, се покри с зелено сияние. Ято синьо-жълти папагали напуснаха една скала и прилетяха над главите им. Водопадите в двата края на долината засияха. До някъде прилича на райската градина, каза тихо професор Колове. Докоснатата от слънчевата светлина джунгла се пробуди. Разнесоха се птичи песни и маймунски крясъци. Пеперуди с размерите на чинии запърхаха из въздуха. Нещо пъргаво и космато се скри в джунглата. И то бе намерило начин да се засели в тази зелена долина, макар да бе изолирана. Какви други създания живееха тук? Какво ще правим? Запита Ана. Никой не й отговори. Струва ми се, че не ни остава нищо друго, освен да продължим напред, наруши мълчанието Натан. Костос първо се намръщи, но после се съгласи с него. Добре. Нека видим докъде ще стигнем. Трябва обаче да бъдем на щрек. Групата внимателно се спусна по ската, водещ към джунглата. Костос отново ги поведе. Натан с двуцевката в ръка застана до него. Всички се движеха плътно един до друг, докато се спускаха по пътеката. Когато се оказаха под короните на дърветата, уханието на орхидеи и на цъфтящи лиани бе така силно, че ги опияни. Независимо от благоуханния въздух напрежението им не спадна. Какви тайни криеше тази гора? Какви опасности? Всяка сянка ги плашеше. На Натан му бяха необходими 15-ти минути, за да осъзнае, че в тази гора имаше нещо странно. Първоначално реши, че умората е притъпила сетивата му. Забави ход и отвори уста. Какво ти става? Попита го Мани, като неволно се блъсна в него. Натан, присвил вежди, се отклони на няколко крачки от пътеката. Какво правиш, Рант? Провикна се Костос. Тези дървета. Започна Натан, изпълнен с удивление. Спътниците му се спряха и се загледаха в дърветата. С какво те впечатляват? Недоумяваше Мани. Като ботаник разпознах повечето видове, които срещнах тук. Ето, това са копринено дърво, розово дърво, махагон, всякакви палми. Въобще обичайните растения, които ще срещнеш в тропическа гора. Обаче... Какво обаче? Озадачи се и Костос. Натан отиде до дърво с тънък ствол, издигащо се на 30 метра. Короната му бе много гъста и от нея висяха гигантски конусообразни шишарки. Знаете ли какво е това? Прилича на палма, отвърна сержантът. Какво от той? Там е работата, че не е палма. Натан удари дървото с ръка. Това е една шиба на цикадоида. Какво? Дърво, за което се смяташе, че отдавна е изчезнало. Че е съществувало през кредния период. Виждал съм изкопаеми останки от него. Сигурен ли си? Попита Ана. Дипломната ми работа беше по палеоботаника, уточни Натан и отиде при друго растение, подобно на папрат и два пъти по-високо от него. Разтърси едно от гигантските му листа. А това е шибан гигантски мъх. Предполагаше се, че е изчезнал още през карбонския период. И това не е всичко. Тук виждам какво ли още не, глосоптериди, ликоподи, подокарпови и иглолистни растения. А има и други, които просто не съм виждал. Посочи с пушката си едно дърво с спираловидно стъбло. Нямам и най-малко понятие какво представлява това нещо. Намираме се в един шибан музей на живи вкаменелости. Та как е възможно това? Попита Дзейн. Отговори му Колове. Това място е изолирано. То е сякаш извън времето. Тук има организми, които са могли да се съхранят в продължение на еони време. В геологично отношение този район датира от палеозоя, продължи възбудено Натан.
Амазонският басейн е представлявал затворено пресноводно езеро, изтекло в океана вследствие на промените в тектониката. Тук наблюдаваме малка частица от древното минало. Това е наистина удивително. Удивително или не, искам да отведем Франк на безопасно място, намеси се Кели. Думите й върнаха Натан към настоящето, към положението, в което се намираха. Почувства неудобство от това, че се бе разсеял. Да вървим, прикани ги и Костос. Групата отново тръгна на път. Натан, все още удивен от видяното, продължи да отглежда гората около себе си. Престана да се взира в сенките и започна да разглежда самите растения. Като опитен ботаник не можа да повярва на очите си. Видя хвощове с размера на тръбите на църковни органи, папрати, по-големи от съвременните палми, огромни ранни иглолистни растения с шишарки, големи колкото автомобили Volkswagen. Смесицата от древни и съвременни растения бе просто невероятна. Никога до тогава не бе виждал подобна екосистема. Какво мислиш за всичко това? Обърна се към него професор Колве, който го бе настигнал. Не знам какво да ти кажа. Праисторически гори са откривани и другаде. В Китай през 80-те години откриха горичка от древни червени дървета. В Африка – падина, пълна с древни папрати. Съвсем неотдавна в тропическа гора в Австралия бяха открити праисторически дървета, за които се смяташе, че отдавна са изчезнали. Като знаем каква малка част от Амазония е цивилизована, по-скоро е чудно, че не сме открили такива растения по-рано. Джунглата умее да крие тайните си, отбеляза загадъчно Колве. Междувременно короните на дърветата над главите им се сгъстиха, а самите дървета станаха по-високи. Утринната светлина намаля и премина в зеленикаво сияние. Стори им се, че отново навлизат в зоната на здрача. Разговорите секнаха, тъй като всички се втренчиха в гората около тях. Не бе необходимо да си ботаник, за да разбереш, че тази джунгла е необикновена. Праисторическите растения станаха повече от съвременните. Дърветата бяха великански. Папратите се издигаха високо над главите им. Между тях се виеха странни и непознати растителни видове. Преминаха покрай бодлива бромелиада, голяма колкото малка къща. От лианите висяха огромни цветя с размерите на тикви и изпълваха въздуха с силно ухание. Бяха се озовали в гигантска оранжерия. Костос изведнъж спря. Застина на място и стисна оръжието си. После бавно им даде знак да приклекнат. Натан стисна пушката си. Едва тогава разбра какво бе изненадало рейнджера. Погледна първо наляво, после, надясно, след това се обърна. Стори му се, че наблюдава една от тези компютърни рисунки, които първоначално приличат на набор от разхвърлени точици, но погледнати под определен ъгъл, образуват ясно триизмерно изображение. Внезапно видя джунглата в нова светлина. Високо в дърветата, върху дебелите им клони, бяха изградени платформи. Върху тях бяха разположени малки жилища. Покривите на много от тях бяха от живи листа и клони и образуваха естествен камуфлаж. Тези наполовина живи постройки буквално се сливаха с дърветата. Натан се вгледа по-внимателно. Това, което първоначално бе възприел като лиани, висящи между дърветата и достигащи земята, бяха всъщност естествени висящи мостове и стълби. Една от тях се намираше на няколко метра отдясно на Натан. По нея растяха цветя. И тази стълба бе жива. Трудно бе да се определи къде завършваха постройките, направени от човека, и къде започваше живата природа. Така се бяха вплели, че камуфлажът бе съвършен. Без да си дават сметка, вече бяха влезли в селище на банали. По-нататък видяха по-големи постройки, изградени върху още по-високи дървета. Някои от тях бяха многоетажни и дори имаха балкони и тераси. И те обаче също бяха така добре камуфлирани с дървесна кора, лиани и листа, че бе трудно да се забележат. Никой от групата не помръдна. На лицата на всички бе изписан един въпрос – къде се намираха обитателите на тези дървесни постройки? Тортор изръмжа предупредително. В този момент Натан ги видя. Оказа се, че те през цялото време са били там. Безмълвни и неподвижни, като живи сенки. Телата им бяха боядисани в черно. Бяха се слели с мрака. Един от индианците излезе от сенките и застана на пътеката. Не изглеждаше впечатлен от оръжията им. Натан бе сигурен, че това бе индианецът, който ги бе довел тук. В черната му коса бяха преплетени листа и цветя. Пристъпи крачка към тях. В ръцете си не държеше оръжие. Всъщност индианецът бе съвсем гол, ако се изключеше набедрената му припаска.
Погледна пришълците. Лицето му бе неподвижно и непроницаемо. Без да каже и дума, се обърна и тръгна надолу по пътеката. Вероятно и сега иска да го последваме, допусна Колва и бавно се изправи. Останалите направиха същото. Индианците в джунглата, подобно часовой, не помръднаха. Костос се колебаеше. Ако бяха искали да ни убият, досега да са го направили, убеждаваше го Колве. Макар и с неохота рейнджерът тръгна подир индианеца. Докато вървяха, Натан продължи да изучава селището и жителите му. В прозорците зърна по-малки лица. Жени и деца. Мъжете продължаваха да са наполовина скрити в гората. Реши, че са войни и съгледвачи. Боядисаните им лица имаха добре известните му черти на американските индианци. Леко азиатски черти, свидетелстващи за генетичната им връзка с техните прадеди, преминали от Азия в Аляска през Беринговия проток преди около 50 000 години. Кои обаче бяха те? Как се бяха озовали тук? Какви бяха корените им? Независимо от опасностите и заплахите, Натан изгаряше от желание да научи нещо ново за тези хора и за тяхната история. Още повече, че тази история бе свързана с личния му живот. Огледа се отново. Дали и баща му не бе вървял по същата пътека? Като си помисли за тази възможност, усети как дъхът му спря. Реши, че скоро ще научи истината за него. След малко разбраха, че ги водят към осветена от слънцето поляна пред тях. Гората около тях стана по-рядка, когато наближиха поляната. Откритото пространство бе обкръжено от пръстен от гигантски цикади и древни иголистни растения. По облятото от слънцето пространство се виеше бълбукащ плитък поток. Водачът продължи да върви напред, но групата, изумена от видяното, застина на мястото си. В центъра на поляната се издигаше едно единствено огромно дърво, което запълваше цялото пространство. Дърво, каквото до тогава Натан не бе виждал. Бе високо поне колкото 30 етажно здание и стволът му, покрит с бяла кора, имаше диаметър от най-малко 10 метра. От тъмната почва, подобно бледи крайници, се подаваха огромни корени. Някои от тях дори преминаваха под ручея и излизаха от другата му страна. Короната на дървото бе сякаш многоетажна, подобна на короната на някой гигантски секвой. Дървото обаче не бе иголистно. Имаше огромни зелени листа, наподобяващи тези на палмите и сребристи от долната им страна, и гроздове от плодове, подобни на кокосови орехи. Натан бе изумен. Нямаше и най-малка представа как да класифицира това растение. Допусна, че представляваше неизвестен вид първична гимноспора, но не бе убеден в това. Орехите до някъде приличаха на тези, които можеха да се видят на дървото котешки нокът, но очевидно представляваше много по-древен вид. Докато оглеждаше великана, забеляза още нещо. Дори и това громадно дърво бе заселено. Върху по-големите клони, непосредствено до ствола, бяха разположени на групи малки колиби. Натан с удивление съобрази, че бяха построени така, че да наподобяват гроздовете с плодове. Водачът им премина между два огромни извити корена и изчезна в тяхната сянка. Натан се доближи до дървото и забеляза, че това, което бе взел за сянка, всъщност бе дъгообразен отвор в основата на дървото, сиреч вход. Отново погледна постройките. От тях не се спускаха никакви стълби, направени от лиани. Как в такъв случай можеше да се стигне до жилищата? Дали в ствола на дървото имаше виещ се тунел, водещ нагоре? Натан реши да провери. Мани обаче го хвана за ръката. Виж. Биологът посочи нещо в страни от тях. Едва сега Натан, задълбочил се в разглеждането на великана с бяла кора, забеляза една дървена къщичка върху ливадата. Бе построена грубо, но солидно от дървени трупи и имаше покрив от палмови листа. Някак си не бе на мястото си. Бе единствената постройка, разположена върху самата земя. Това върху покрива и да не би да са слънчеви панели. Озадачи се Мани. Натан присви очи и посегна към бинокъла си. И наистина върху покрива имаше два малки плоски черни панела, които блестяха на утринната светлина. Приличаха на слънчеви панели. Натан разгледа постройката по-внимателно. Нямаше прозорци. Вратата представляваше ругоска от палмови листа. До вратата на колибата Натан видя нещо познато, блестящо на слънцето. Дълга тояга от змийско дърво, полирана до блясък от дългогодишно използване. На единия си край имаше пера от птицата Хоко. Натан за миг реши, че ще изгуби съзнание. Тоягата принадлежеше на баща му. Отмести бинокъла си и тръгна към колибата. Рант.
извика зад гърба му Костас. Натан обаче не го чу. Краката му сами започнаха да тичат. Останалите го последваха. Включително Дзейн Йолин, задъхани под тежестта на носилката. Натан продължи да тича към колибата. Изведнъж спря. Дъхът му секна. Устата му пресъхна, когато разгледа отблизо тоягата. Върху дървесината бяха издълбани два инициала, Кайра. Карл Ранд. Очите на Натан се изпълниха с сълзи. Когато баща му изчезна, той отказа да приеме, че е мъртъв. Необходима му бе някаква дори и най-малка надежда, за да не изпадне в плен на отчаянието и да може да доведе до край работата си. Дори и когато парите му свършиха и се видя принуден да се откаже от търсенето, не се разплака. Мъката му постепенно еволюира в депресия. В тъмна яма, в която продължи да пропада през изминалите 4 години. Сега обаче видя доказателство, че баща му е минал от тук. По бузите му потекоха сълзи. Не допусна, че е все още жив. Такива чудеса ставаха само в книгите. Личеше си, че колибата отдавна не е била обитавана. Пред входа й се бяха струпали изсъхнали листа, навеяни от вятъра. Върху тях нямаше следи от стъпки. Натан направи крачка напред и отмести рогоската. Вътре бе тъмно. Извади фенерчето от джоба на якето си и го включи. Малък пака, безопашат плъх, примига и избяга през цепнатина в отсрещната стена. На пода имаше дълбок слой прах. По него, изпражнения от дребни гризачи и следи от лапичките им. Натан освети помещението. При задната стена имаше 4 люлки, окачени за тавана, празни и неизползвани. До тях, малка дървена масичка. Върху нея бе разположено лабораторно оборудване, включително и портативен компютър. Разпозна малкия микроскоп и бурканите за събиране на образци. Принадлежаха на баща му. Отвори капака на лаптопа. Той веднага оживя, което го изуми. Отстъпи крачка. Това са слънчевите батерии, обади се Мани от вратата. Все още го захранват. Натан почисти ръцете си от паяжините. Баща ми е бил тук. Това оборудване е негово. Индианецът идва, съобщи им Колве. И не е сам. Натан задържа още миг погледа си върху компютъра. Лъчът от слънчева светлина, преминаващ през вратата, бе изпълнен с прашинки. Стаята ухаеше на етерични масла и на изсушени палмови листа. Това ухание обаче бе примесено с мириса на пепел и на време. Никой не бе стъпвал тук поне половин година. Какво се бе случило с експедицията? Натан разтри очи и се обърна към вратата. Видя, че към колибата се приближава индианецът, боядисан в черно. До него вървеше дребен човек, съвсем нисък индианец, висок не повече от 1,20 см. Мургавата му кожа не бе татуирана, ако се изключеше добре известният им знак татуиран в червено върху корема му. Точно над пъпа му се виждаше синьото изображение на човешка ръка. Натан излезе от колибата и се присъедини към групата. Ушите на новодошлия бяха пробити и от тях висяха пера, наподобяващи украшенията на племето Яномамо. На челото си човекът имаше превръзка, украсена от огромно насекомо. Черната му черупка ярко блестеше. Бе един от хищните скакалци, които убиха Ефрейтор Йоргенсен. Натан и Колве се спогледаха. И професорът бе забелязал това украшение. Ново доказателство, че нападението срещу тях е било организирано тук. Натан усети внезапен прилив на гняв. Това племе не само бе изтребило половината им експедиция, но и бе държало цели 4 години в плен един от оцелелите членове на експедицията на баща му. Колве очевидно забеляза тази промяна в настроението му. Крутувай, Натан. Нека първо чуем какво ще ни кажат. Водачът заведе дребния индианец при тях и после почтително се отдръпна. Индианецът огледа групата, като задържа очите си последователно върху всеки един от тях. Леко ги присви, когато видя Тортор. Накрая посочи носилката и се обърна към Олин и Дзейн. Доведете ранения, каза индианецът на лош английски. Другите да останат тук. След тези прости нареждания дребният човек се обърна и се запъти към огромното дърво с бяла кора. Никой не помръдна. Удивлението от английския говор се оказа по-силно от гнева. Олин и Дзейн също не помръднаха. По-високият индианец им махна сърдито с ръка и им даде да разберат, че трябва да последват съплеменника му. Никъде няма да ходите, нареди сержант Костос. Редник Карера също направи крачка напред. И двамата държаха оръжието си в готовност. Няма да се делим. Индианецът се намръщи и посочи отдалечаващата се малка фигурка. Лечител, каза на английски.
Добър лечител. Използването на този език отново ги изуми. Сигурно са научили езика от експедицията на баща ти, прошепна Ана. Или от самия него, помисли си Натан. Според мен трябва да се подчиним, каза Колве на Кели. Не вярвам да мислят да сторят нещо лошо на Франк. За твое спокойствие мога да го придружа. Няма да се отделя от брат си. Кели пристъпи по-близо до носилката. Дзейн също имаше възражения. Никъде няма да ходя. Ще остана тук, дето има хора с пушки. Не се безпокой, каза професорът. Аз ще те сменя, и без това е мой ред. Дзейн с удоволствие се освободи от носилката. След това веднага се скри зад гърба на намръщения сержант Костос. Кели се запъти към Олин. Аз пък ще сменя теб. Руснакът понечи да възрази, но тя веднага го прекъсна. По-добре се опитай да поправиш GPS-а. Ти си единственият от нас, който може да ремонтира това чудо. Макар и неохотно, Олин се съгласи и подаде дръжките на носилката. Тя за миг се огъна от тежестта й, но после зае устойчиво положение. Натани се притече на помощ. По-добре аз да помогна на Франк, а ти върви след нас, предложи той. Не. Отвърна тя със стиснати зъби и погледна към колибата. Ти по-добре се опитай да разбереш какво се е случило тук. Преди да успее да й възрази, Кели тръгна напред. Индианецът с видимо облегчение ги поведе към гигантското дърво. Натан отново погледна към постройките, скрити в клоните му. Реши, че и баща му бе наблюдавал тази гледка. Опита се да потърси връзка между неговата смърт и това, което виждаше. Проследи с поглед как Кели и Колве изчезнаха във вътрешността на дървото. Останалите членове на екипа започнаха да свалят раниците си. Натан отново заразглежда пустата колиба. Екранът на лаптопа осветяваше стаята с призрачна светлина, която навяваше усещане за самота. Въздъхна и се замисли за съдбата на предишната експедиция. Кели, изкривила се под тежестта на носилката, премина през отвора в громадния ствол. Вниманието й бе раздвоено между ранения Франк и странната обстановка около нея. Бинтовете на Франк бяха напълно подгизнали от кръв. Бяха ги накацали мухи, радващи се на достъпната храна. Той се нуждаеше от кръвопреливане, и то колкото се може по-скоро. Тя се опита мислено да си представи нещата, които щяха да й потребват. Система за кръвопреливане, нови бинтове, още морфин и антибиотици. Бе длъжна да запази живота му до пристигането на хеликоптера. Макар сърцето й да бе изпълнено с ужас и страх, не можа да не се удиви от това, което видя. Бе очаквала да види криво и неудобно стръмно стълбище. Вместо това видя удобен коридор с формата на виещ се нагоре тунел. Стените му бяха сякаш полирани и имаха цвят на пчелен мед. Бяха украсени с сини отпечатъци на човешки длани. На всеки десетина метра имаше тесен прозорец, наподобяващ бойница на замък, през който влизаше ярка слънчева светлина. Кели и Колве продължиха да следват индианеца. И подът бе гладък, но все пак достатъчно грапав, за да има сцепление с краката им. Наклонът уж бе слаб, но Кели бързо се задъха. Страхът обаче и даде сили да продължи. Страхуваше се не само за брат си, но и за всички останали. Тунелът изглежда естествен, промърмори Колове. Стените са гладки, а спиралата е съвършена. Бих казал, че този тунел не е издълбан в дървесината, а представлява естествено образование. Кели се опита да му отговори, но не намери сили. Бе твърде уморена и оплашена. След думите на професора се вгледа по-внимателно в пода и стените. Никъде не видя следа от брадва или от длето. Изключение бяха само прозорците, очевидно дело на човешки ръце. Контрастът между тях и стените на тунела бе изумителен. Дали племето не бе открило този тунел и не се бе възползвало от него? Постройките, които бяха видели досега, свидетелстваха, че банали са опитни строители, успели да съчетаят изкуствените строителни елементи с естествените. Може би това бе направено и тук. Няма мухи, отбеляза професорът. Кели се огледа и видя, че роякът мухи, накацал по окървавените бинтове, вече го нямаше. Махнаха се веднага, щом влязохме в дървото, констатира Колве. Вероятно естествената му смола съдържа някакъв репелент. Кели също бе забелязала силното ухание на дървото. Бе и се сторило познато, тъй като наподобяваше уханието на медицински евкалипт. Бе обаче по-силно и в него имаше примес на миризмата на пръст и на цъфтящи растения. Отново погледна кървавите бинтове. Ако брат ти продължаваше да губи кръв с тази бързина, нямаше да оживее.
Трябваше да направи нещо. Кръвта й се вледени. Въпреки че бе изтощена, забърза. В стените на тунела започнаха да се появяват големи отвори. Кели забеляза, че те водеха или до постройки, разположени непосредствено до ствола, или до по-отдалечени помещения, до които се стигаше по клони, широки като улици. Пътят нагоре изглеждаше безкраен. Независимо от усилията си започна да се препъва и задъхва. От челото й потече пот. Нуждаеше се от почивка, но не можеше да си позволи да се забави с Франк. Водачът им забеляза, че изостават. Върна се и се замисли. След това отиде при Кели. Аз ще ти помогна. Той се удари с ум рук по гърдите. Силен съм. После отблъсна Кели в страни и зае мястото й. Тя бе твърде уморена и не намери сили нито за възражение, нито за благодарност. Двамата мъже продължиха да вървят нагоре с ускорен ход. Кели не изостана. Франк бе много блед и едва дишаше. Освободена от тежестта, съсредоточи цялото си внимание върху него. Извади стетоскопа си и го опря до гърдите му. Сърцето му едва туптеше, а дробовете му хъркаха. Организмът му бързо отслабваше. Кръвотечението трябваше да бъде спряно. Улисана, не забеляза, че бяха достигнали края на тунела. Спираловидният тунел внезапно завършваше при отвор, еднакъв с този на повърхността. За разлика от него водеше не към утринното слънце, а към пещера с подва в формата на чиния. Тя огледа помещението, също осветено от грубо пробитите процепи в стената. Имаше формата на сфера с диаметър от поне 30 метра. Представляваше гигантска изпъкналост в ствола на дървото. Прилича на огромна хралупа, каза Колове. Имаше предвид образованията, които понякога се срещаха в стволовете на дъбове и други дървета, най-често създадени от насекоми или други паразити. Кели намери сравнението за уместно. Тази хралупа обаче не бе обитавана от насекоми. По край извитите стени висяха поне половин дозина люлки. В няколко от тях лежаха голи индианци. Други индианци шетаха около тях. Лежащите бяха все пострадали. Един имаше бинтовен крак, втори бе с счупена ръка, трети – с рана на лицето. Един индианец имаше продълговата рана на гърдите, която друг мажеше с гъста лепкава течност. Кели веднага съобрази къде е попаднала. Намираше се в болнична стая. Дребният индианец, който ги поведе насам, бе застанал на няколко крачки от тях. Погледът му бе изпълнен с нетърпение. Посочи една от люлките и бързо изрече нещо на непознат език. Водачът им отговори с кимване и ги заведе при люлката. Ако не греша, това е диалект на Яномамо, установи професор Колове. Кели забеляза, че той е изненадан от откритието си и го изгледа въпросително. Езикът на Яномамо няма известни аналози, поясни той. Неговият синтаксис и тоналност са неповторими. Смята се, че е истински уникат. Това е една от причините да се смята, че Яномамо са едно от най-древните амазонски племена. Банална вярно съклонка на това племе. В отговор Кели просто кимна, тъй като нейните мисли бяха заети единствено с брати. Под надзора на малкия индианец Франк бе прехвърлен върху люлката. Кели се засуети нервно около него. Той усети движението и тихо изстена. Ефектът на болко успокояващите лекарства очевидно отслабваше. Тя присегна към медицинската си чанта, оставена върху носилката. Преди да успее да измъкне от нея спринцовка и морфин, шаманът даде няколко кратки нареждания. Водачът им и още един индианец започнаха да разрязват с малки костни ножове бинтовете на краката на Франк. «Не дайте!» извика Кели. Не й обърнаха внимание и продължиха да режат окървавените късове тъкан. От раните започна да струи кръв. «Не дайте!» настоя тя, като хвана по-високия мъж за лакътя. «Не знаете какво правите!» Изчакайте да пристегна краката с турникети, иначе кръвта му ще изтече. Човекът освободи ръката си и се скара. Намеси се Колове. Тя е нашият лечител. Той посочи Кели. Човекът видимо се смути от тези думи и погледна въпросително шамана. Дребният индианец бе приклекнал до стената. Държеше в ръката си пръстена паница, в която събираше гъста мъзга, стичаща се от процеп в стената. Тук аз съм лечителят, каза той. Това е лекарство на банали, което трябва да спре кървенето. Силно лекарство, взето от яга. Кели се обърна към Колове. Той преведе чутото. Яга. Прилича на яка, думата на Яномамо за майка. Навярно така наричат дървото. Възприемат го като божество. Индианският шаман се изправи.
Паницата бе наполовина пълна с червена мъзга. Присегна към процепа и го запуши с дървен чеп. Лекарството е силно, каза, като се отправи към люлката. Кръвта на яга ще спре кръвта на човека. Последните му думи прозвучаха като заклинание. Даде знак на един от индианците да махне едната от двете превръзки. Кели отново понечи да възрази, но Колвей я прекъсна. Дръж бинтовете и турникета в готовност, но нека първо видим как ще му се отрази това лекарство. Реши да го послуша, тъй като си спомни за малкото индианско момиченце от болницата в Сао Габриел. Тогава западната медицина не му помогна. Ще изчака ефекта от лечението на Банали. Не заради индианеца, а заради професор Колове. Бръкна в чантата си и започна да търси бинтовете и турникета. Когато откри това, което и трябваше, отмести поглед към процепа, от който бе изтекла мъзгата. Кръвта на яга. Дървесната жилка, от която тя изтече, наподобяваше тъмна лента върху фона на стената с цвят на пчелен мед и продължаваше до покрива на стаята. После видя, че в стените има още много такива жилки, всички в близост до люлките. Изправи се, когато кървавите бинтове върху крака на брати бяха махнати. Тъй като бе не само лекар, но и сестра на Франк, нас малко не припадна, когато видя раната, стърчащо остро парче от бяла кост, разкъсани мускули, подобна на желатин мъртва тъкан. От раната протече тъмна кръв, която започна да се процежда през люлката. Кели изведнъж усети, че и прилошава. Звуците около нея станаха едновременно по-тихи и по-остри. Зрителният и периметър се стесни и пред очите й остана единствено неподвижната фигура, лежаща в люлката. Това не е Франк, опита се да си внуши. Друга част от разума й обаче бе наясно с истината. Брат й бе обречен. Очите й се изпълниха с сълзи и тя глухо изстена. Колвей я прегърна през рамо, за да я успокои. Мили Боже! Моля те! Промълви Кели. Шаманът, без да й обръща внимание, започна намръщено да оглежда раната. Лицето му изразяваше решителност. Напълни шепа с гъстата червена мъзга с цвят на вино и намаза раната с нея. Франк веднага реагира. При това бурно. Подскочи, сякаш бе го докоснало голен електрически кабел. Извика, но викът му бе глух и животински. Кели се измъкна от ръцете на Колве. Франк. Шаманът я погледна. Промърмори нещо на своя език и се отмести. Не се опита да й попречи да се приближи до Франк. Кели стисна ръката на брат си. Той утихна неподвижно в люлката. Тя реши, че е мъртъв. Надвеси се над него и започна да плаче. Гръдният му кош обаче продължи да се издига и отпуска. Дишаше, макар и тежко. Беше жив. Тя с облегчение падна на колене. Раните му се оказаха пред очите й. Огледа ги в очакване на най-лошото. Бе готова да извади нови бинтове. Те обаче се оказаха излишни. Там, където мъзгата бе докоснала обезобразената плът, се бе образувала плътна кора. Поразена, тя докосна странното вещество. Не бе лепкаво, а кожесто и стегнато, подобно на някаква естествена превръзка. Погледна удивено шамана. Кървенето бе спряло. Яга реши, че е достоен, прошепна шаманът. Ще оздравее. Изумена, Кели остана безмълвна, когато шаманът започна да обработва по същия начин и другия крак. Не мога да повярвам на очите си, каза с задавен от мъка глас. Колве отново я прегърна. Познавам поне 15 различни растения с кръвоспиращи функции, но никога не бях виждал нещо подобно. Тялото на Франк потрепери отново, докато мажеха с мъзга и втория му крак. Шаманът огледа набързо резултатите от работата си и се обърна към тях. От сега нататък яга ще го закриля, произнесе с тържествен глас. Благодаря. Бе силно развълнувана Кели. Дребният индианец обърна отново поглед към брати. Той е вече Банали. Един от избраните. Кели се намръщи. Шаманът продължи. Длъжен е да служи на яга по всякакви начини за вечни времена. След тези думи се обърна. Преди това обаче изрече още нещо на родния си език. Нещо, което прозвуча като заплаха. Когато се отдалечи, Кели се взря недоумяващо в професора. Той поклати глава. Успях да разбера само една дума, Бани. Какво означава? Роб. 15. Здравеопазване. 16 август 11. 43. Болнична стая на института Инстар, Лангли, щата Вирджиния. До сега дори никога не бе изпадала в такова отчаяние. Внучката й бе потънала в чершафи и възглавници.
Момиченцето бе на системи, свързани с различни хранителни устройства и с монитори. Дорин, макар и в защитно облекло, можеше да чуе писуканията и другите звуци, издавани от разнообразната апаратура, събрана в дългото тясно помещение. Малката Джеси не бе единствената обитателка тук. През последния ден болестта бе засегнала още 5 деца. Колко други деца щяха да се разболеят през следващите дни? Дорин си спомни компютъра на епидемиолога и червеното петно, разляло се върху цялата територия на САЩ. Заболявания бяха регистрирани вече и в Канада. Бяха се заразили и 2 деца от Германия, прекарали ваканцията си в Флорида. Дорин прецени, че мрачният модел на доктор Алвизио се бе оказал дори прекалено оптимистичен. Тази сутрин бе научила за нови случаи на заболяването в Бразилия, този път вече здрави пълнолетни хора. За разлика от децата не вдигаха висока температура. Ставаха обаче жертва на бързодействащи злокачествени тумори като тези, които бяха открити в тялото на Кларк. Дорин вече бе възложила на някой от изследователите да се заемат с тях. Точно в този момент обаче имаше други грижи. Бе седнала на стол, разположен до леглото на Джеси. Внучката й гледаше детска програма, предавана по телевизията. Не се смееше и дори не се усмихваше. Погледът й бе втренчен, като на робот, а косата й бе потна и сплъстена. Дорин нямаше как да я успокои. Пластмасовото защитно облекло бе безлично и излъчваше хладина. Можеше само да стои на пост до детето, колкото то да разбере, че не е само, и да вижда едно познато му обично лице. Тя не бе обаче майка на Джеси. Винаги, когато се отвореше вратата, малката поглеждаше към нея, за да разбере кой влиза. Очите му за миг се изпълваха с надежда, последвана веднага от разочарование. Влизаха сестри и лекари. Не и майка й. По едно време Дорин усети, че и самата тя започна да поглежда твърде често към вратата с надеждата оттам да се появи маршал и да й съобщи вести за Кели и Франк. Бразилският армейски хеликоптер бе излетял от Валвай преди няколко часа. Спасителите вероятно бяха открили експедицията. Навярно Кели вече летеше насам. Нямаше никакви вести за това обаче. Чакането ставаше мъчително. Джеси започна да чопли парчето лента, с което на ръката й бе прикрепена бокът звезда. Звезда приспособление, което се поставя във вена за многократно интравенозно приложение. Б. Ред. Миличка, не го пипай, помоли Лорин и отмести ръката на детето. Джеси въздъхна и потъна отново във възглавниците. Къде е мама? Попита за кой ли път. Искам мама. Скоро ще бъде тук, миличка. Южна Америка обаче е далеч. Защо не се опиташ да поспиш? Боли ме устата, простена Джеси. Лорин подаде на Джеси чаша с сламка. Съдържаше плодов сок, в който бе разтворено обезболяващо средство. Пини си малко и няма да те боли. По устната кухина на детето вече имаше афти, предизвикани от високата температура. В близост до устните се бяха превърнали в язви върху лигавицата. Съвсем определено бяха симптоми на заболяването. Вече нямаше съмнение, че Джеси бе станала негова жертва. Детето отпи от сока и леко се намръщи. Не ми харесва. Не е като сока, който ми дава мама. Знам, мила, но ще се почувстваш по-добре. Има друг вкус. Намръщи се отново Джеси и отмести поглед към телевизионния екран. Дорин и внучката й замълчаха. Едно дете в другия край на стаята изплака. Непрестанните реплики на танцуващата мечка от екрана издаваха тенекиен звук. Колко още деца щяха да се разболеят? Колко още щяха да умрат? Херметизираната врата зад гърба й се отвори. В стаята влезе масивна фигура с защитно облекло и кислородна маска. Насочи се към нея и през маската разпозна лицето на съпруга си. Веднага се изправи. Маршал. Той й даде знак да седне, отиде до стената и включи маркуча, свързан с маската му, в един от накрайниците за подаване на въздух. Едва след това отиде при детето. Дядо. Извика Джеси и смъка се усмихна. Тя изпитваше особени чувства към него. Единственият човек, който в нейното съзнание заместваше баща й. Гледката бе трогателна. Как е моята малка красавица? Попита маршал и се наведе, за да разроши косите й. Гледам мечока Бобо. Така ли? Забавен ли е? Тя кимна утвърдително. Ще ти направя компания. Отмести се мъничко. Думите му зарадваха Джеси. Тя се премести малко встрани, за да му даде възможност да седне в края на леглото. Прегърна я.
Гушна се радостно в него и продължи да гледа към екрана. Дорин погледна мъжа си в очите. Той леко разтърси глава. Тя се смути. Какво искаше да й каже с този жест? Включи радиостанцията на костюма, за да може да разговаря с Маршал шепнешком, без Джеси да ги чуе. Как е Джеси? Попита Маршал. Дорин се доближи до него. Температурата е изпадна на 38 градуса, обаче лабораторните анализи са тревожни. Белите кръвни телца намаляват, а равнището на билирубина се увеличава. Това втората фаза ли е? Попита той със страдалчески глас. Дорин усети, че гласът й трепери. Тъй като вече разполагаха с данни за болестта, можеха да предсказват развитието й. Втората фаза настъпваше, когато болестта преминаваше от висока температура към анемия с кръвоизливи и гадене. Утре ще разберем това, каза Лорин. Ако не тогава, най-късно в други ден всичко ще се изясни. И двамата чудесно знаеха какво ще стане по-нататък. При повече грижи втората фаза можеше да се проточи 3 или 4 дни. После следваше трета фаза, която продължаваше само ден. Гърчове и мозъчен кръвоизлив. Четвърта фаза нямаше. Лорин погледна малкото момиченце, гушнало се в дядо си. По-малко от седмица. Толкова време оставаше на Джеси. Кажи ми какво става с Кели? Евакуираха ли я вече? Кога ще се прибере от дома? Не чу никакъв отговор по радиото. Погледна съпруга си въпросително в очите. Той направи кратка пауза, преди да й отговори. Не са ги открили. Спасителният хеликоптер достигнал района, където трябвало да се намират според сигнала на GPS-а. Не намерили обаче никого. Стомахът ти се сви на топка. Как така? Не знам. Непрестанно се опитваме да установим контакт с тях чрез спътник, но нищо не се получава. Проблемът с свързочното им оборудване сигурно все още не е решен. Продължават ли да ги издирват по въздуха? Хеликоптерът бил принуден да се върне. Не му стигнало горивото. Маршал. Той я хвана за ръката. Когато презареди, ще се върне веднага. Ще лети през нощта и ще ги търси чрез инфрачервени уреди за нощно виждане. Утре в търсенето ще се включат още 3 хеликоптера, включително и нашият Команч. Ще ги открием. Лорин изтръпна. Децата й. Всичките й деца. Бобо наистина е много смешен. Каза Джеси и посочи екрана с ръка. 13.05. Амазонската джунгла. Натан се спусна по 20-метровата въжена стълба, която водеше към жилището им. Триетажната постройка бе разположена в клоните на древен дъб от кредния период. Преди това, непосредствено след като Кели и професорът отведоха Франк в болницата, две жени от племето поканиха групата да отиде в края на горичката. С жестове обясниха на пришълците, че жилището над главите им бе предназначено за тях. Сержант Костос отначало не се съгласи. Редник Карера обаче го разубеди с силен аргумент. Там, горе, ще ни бъде по-лесно да се защитим. Ако останем на земята, ще бъдем съвсем уязвими. Рекат ли гигантските котки да дойдат през нощта? Костос я прекъсна. Нямаше нужда да го убеждава повече. Добре, добре. Да се преместим горе, пък там ще решим как да се отбраняваме. Натан реши, че подобни предпазни мерки са излишни. Още при пристигането им индианците не скриха любопитството си, но се държаха на разстояние. Наблюдаваха ги само от края на джунглата и от прозорците. Но все още не можеше да свикне с мисълта, че същите тези спокойни хора бяха изпратили срещу тях чудовищата, които унищожиха половината от експедицията им. Впрочем, подобна двойнственост бе напълно в стила на много местни племена. В началото бяха враждебни и сурови към чужденците, но после, когато свикнеха с тях, се държаха като съвсем мирни и открити хора. Независимо от това, много от техните другари бяха загинали от ужасна смърт поради вината, макар и косвена, именно на това племе. В гърдите на Натан кипеше гняв. Не бе забравил и съдбата на Кларк, и вероятно и на мнозина от експедицията на баща му, държани като заложници в течение на дълги години. В качеството си на антрополог можеше да прояви разбиране към тези странни хора. В качеството си на син обаче нямаше как да не изпитва обида и гняв. В същото време те оказваха помощ на Франк. Професор Колове, след като се завърна от дървото с бяла кора, съобщи, че шаманът и Кели успели да стабилизират състоянието му. Това бе една от малкото добри новини, които научиха. Колове не се задържа дълго при тях, тъй като бързаше да се завърне при гигантското дърво.
Професорът използва случая, за да размени погледи с Натан. Личеше му, че е все още разтревожен независимо от помощта, която племето им оказваше в момента. Натан се опита да го разпита, но професорът го спря с жест. По-късно ще поговорим, обеща му той. Натан стигна последното стъпало на въжената стълба и скочи на земята. До основата на дървото бяха застанали двамата рейнджери и Мани. Тортор се бе прилепил до господаря си. Останалите членове на тяхната намаляваща група, Дзейн, Ана и Олин, останаха на дървото и се занимаваха с поправката на свързочното оборудване. Мани кимна на Натан. Аз ще остана тук на пост, съобщи Костос на Карера. Ти заедно с Мани огледайте околността. Опитайте се да разберете нещо повече за това място. Карера кимна и се зае с изпълнението на заповедта. Мани я последва. Хайде, Тортор, да вървим. Костос забеляза появата на Натан. Ти какво правиш тук, Ранд? Опитвам се да свърша някаква работа, обясни Натан и кимна към разположената на стотина метра от тях колиба. Докато има слънце и слънчевите панели функционират, ще се опитам да открия някаква информация в компютъра на баща си. Костос се намръщи, когато погледна колибата, но кимна утвърдително. По погледа му Натан разбра, че преценява доводите за и против. В този момент всякаква информация можеше да се окаже от жизнено важно значение. Бъди внимателен, предупреди сержантът. Ще внимавам, успокои го Натан и намести пушката си през рамо. После тръгна към откритото пространство. Там се бяха събрали дечица. Някои от тях го сочеха с пръст и нещо си говореха. Други деца тръгнаха зад Мани и Карера, като се държаха на разстояние от Тортор. Странното племе започна да се занимава с обичайната си дейност. Някои жени носеха вода от потока, пресичащ поляната. Жилищата по върховете на дърветата се оживиха. Върху каменни плочи бяха запалени огньове за приготвяне на храна. Стара жена се зае с направата на свирка от костта на сърна. Звукът й бе едновременно и приятен, и плашещ. Двама мъже с лъкове преминаха по край Натан и му кимнаха едва забележимо. Държането на племето наведе Натан на мисълта, че макар и изолирано, то бе имало допир с бели мъже и жени. С оцелелите членове на експедицията на баща му. Наближи колибата и отново видя тоягата на баща си, подпряна до вратата. Останалата част от света с нейните тайни за миг изчезна от съзнанието му. В сърцето му остана само един въпрос – какво се е случило с баща ми? Хвърли поглед върху временното жилище на спътниците си на дървото и влезе вътре. Отново усети миризмата на плесен. Стори му се, че влиза в древна гробница. Лаптопът върху масата бе все още разтворен, както го бе оставил. Възприе сиянието му като светлината на фар. Когато се доближи до компютъра, забеляза, че програмата за защита на екрана представляваше множество от малки движещи се картинки. Очите му се изпълниха със сълзи. Картинките представляваха фотографии на майка му, друга част от миналото. Вгледа се в усмихнатото й лице. На една от фотографиите тя бе коленичила до малко индианче. На друга върху рамото й имаше маймунка капуцин. На трета прегръщаше малко момченце, бяло дете, облечено в носия на племето Банива. Това бе той, тогава на 6 години. Усмихна се, но сърцето му насмалко не се пръсна от вълнение. Въпреки, че нямаше нито една снимка с баща му, Натан усещаше неговото присъствие. Стори му се, че е застанал като дух на драмото му и наблюдава екрана заедно с него. До тогава никога не бе усещал така силно загубата на своето семейство. След малко посегна към мишката. Програмата за защита на екрана изчезна и на нейно място се появи типично компютърно изображение. По екрана бяха наредени малки иконки. Започна да чете названията на файловете. Растения, племенни обичай, клетъчна статистика. Твърде много информация. Щеше да му отнеме най-малкото дни да се запознае с нея. Един файл обаче привлече вниманието му. Иконката представляваше малка книга. Под нея пишеше дневник. Натан натисна иконката и се отвори файл. Амазонски дневник на доктор Карл Ранд бе дневникът на баща му. Първият запис бе направен на 24 септември. Деня, в който експедицията навлезе в джунглата. Натан видя, че всеки ден бе записано нещо. Понякога не повече от едно-две изречения на истина. Баща му бе педант. Живот, който не е бил предмет на осмислене, не си заслужава да се изживява, бе казвал често на Натан. Прескочи част от записите и се ориентира към една конкретна дата. Открия,
16 декември. Деня, в който експедицията на баща му изчезна. 16 декември. Бурята продължи и не можахме да напуснем лагера. Денят обаче не протече напълно безсмислено. Индианец Аравак, който се спускаше по реката, се отби при нас и ни разказа истории за едно странно племе. Страшни истории. Банали, както ги назова, се превежда приблизително като кървави ягуари. И по-рано бях чувал отделни неща за това призрачно племе, но малко са индианците, които дръзват да говорят открито за него. Нашият гостенин не бездържан. Напротив, бе словоохотлив. Може би тази разговорчивост имаше връзка с новото мачете и с лъскавите рибарски кукички, които му предложихме срещу информация по този въпрос. Като видя това богатство, увери ни, че знае къде ловуват банали. Първата ми реакция бе да кажа, че не му вярвам. Вместо това го изслушах. Ако имаше и най-малка възможност подобно племе да съществува, можеше ли да не я проверим? Индианецът дори начерта груба карта, според която банали се намираха на малко повече от 3 дни път от нас. Утре, ако времето го позволи, ще се отправим на път, за да проверим истинността на разказаното ни от нашия приятел. Сигурно това е някаква легенда. И все пак знае ли човек какво може да се крие в сърцето на тази могъща джунгла? Накратко, денят премина много интересно. Натан затаидах и продължи да чете. Надвесен над лаптопа, усети как по веждите му започват да се стичат капчици пот. Прекара следващите няколко часа в четене на записи, правени в различни дни и години, в отваряне на други файлове, в разглеждане на рисунки и на дигитални фотографии. Постепенно разбра какво се бе случило с експедицията. Започна да го обхваща напрежение, докато четеше. Ужасът от миналото се сля с ужаса от настоящето. Натан разбра, че истинските опасности за тяхната експедиция те първа предстояха. 17.55 ч. Онзи човек там какво прави? Обърна се Мани към Редник Карера. Къде? Мани посочи един от индианците банали, вървящ по край потока и метнал дълго копие на рамо. На оръжието бяха нанизани няколко парчета сурово месо. Дали няма да приготвя вечеря? Иска за предположение рейнджърката. За кого? Заедно с Карера посветиха целия си следобед в оглед на селището. Придружаваше ги Тортор. Котката привличаше любопитството на много хора, които все пак предпочетоха да се държат на разстояние от нея. Карера начерта груба карта на селището и на земите около него. Това е разузнавателна информация. В случай, че домакините ни отново се настроят враждебно към нас. В момента заобикаляха гигантското дърво с бяла кора. Намираха се точно на мястото, където потокът се срещаше с чудовищните корени на дървото. Решиха, че водата бе размила горния пласт на почвата и оголила още повече корените. Те се бяха превърнали в истинска плетеница, която минаваше под ручея и над него, като го обгръщаше от всякъде. Индианецът, привлякал вниманието на Мани, се приведе и започна да се промушва през плетеницата от корени. Очевидно бе се насочил към определено място на потока. Хайде да го огледаме по-отблизо, насочи вниманието им Мани. Карера прибра тефтерчето и стисна оръжието, мятащо дискове. Намръщи се, когато видя огромното дърво. Определено не изпитваше желание да се приближава до него. Все пак тръгна към плетеницата от корени, достигаща ручея. Индианецът отиде до езерце, обградено от всякъде от големи и малки корени. Повърхността му бе почти гладка и потрепваше само на отделни места. Той забеляза, че го наблюдават и ги приветства по универсален начин, с кимване. След това се зае с работата си. Мани и Карера продължиха да го следят от няколко метра разстояние. Тортор приклекна. Индианецът също приклекна и надвеси копието с късовете кърваво месо над повърхността. Мани присви очи. Какво прави? В този момент няколко малки телца изскочиха от водата и се устремиха към месото. Приличаха на малки сребристи змиорки. Имаха малки челюсти, с които си отхапваха парченца от месото. Това са жабообразните пирани, позна ги Карера. Той, също. Права си, само дето са още в стадия на попови лъжички. Още не са им израснали задни крака. Имат само опашки и зъби. Индианецът се изправи, свали късовете месо от копието и започна да ги хвърля във водата. Падането на всеки късо кървавено месо предизвика ожесточена борба в езерото и след малко повърхността му се превърна в кървава каша.
Индианецът наблюдава известно време животинчетата, след което си тръгна обратно, като премина по край изумената двойка. Кимна им още веднъж. Погледна ягуара с смес от възхищение и страх. Искам да ги огледам по-отблизо, реши Мани. Ти откачи ли си, човече? Не съм. Искам само да проверя нещо, обясни Мани и се запъти към плетеницата от корени. Карера не скри недоволството си, но го последва. Пътеката бе тясна, така че вървяха един зад друг. Последен бе Тортор. Стъпваше внимателно и се оглеждаше. Не престана да маха с опашката си. Мани достигна обграденото от корени езерце. Не се доближава и много-много, предупреди го Карера. На индианеца нищо не му направиха. Според мен е безопасно. Все пак забави ход и спря на метър от брега, като положи ръка върху дръжката на камшика си. Езерото, разположено в корените, бе кристално бистро. Бе поне 3 метра дълбоко. Мани надникна в него. Под повърхността плуваха пасажи от създанията. От месото не бе останала и следа, но дъното бе осеяно с оглозгани до блясък кости. Това е люпилня, проклета люпилня за риби, установи Мани. От клоните над езерото от време на време падаха капчици мъзга. Създанията веднага се устремяваха към тях в търсене на храна. Мани успя да ги огледа по-добре, когато се доближаваха до повърхността. Имаха различни размери. Някои бяха съвсем малки, докато у други бяха започнали да израстват крака. Нямаше възрастни екземпляри. До едно са малки, прецени Мани. Не виждам големите създания, които ни нападнаха. Сигурно сме ги избили всичките с отровата, предположи Карера. Нищо чудно, че не последва второ нападение. Навярно им трябва известно време, за да възстановят армията си. Да, що се отнася до пираните, може би. Замисли се Карера, застанала на 2 метра зад него. Но само до тях, добави с разтревожен глас. Мания погледна. Тя му посочи долната част на дървото, мястото, където могъщите корени се свързваха с ствола. По кората му имаше стотици еднометрови израстъци. От отворите по тях излизаха множество черни насекоми. Пълзяха, чифтосваха се и се биеха помежду си върху кората. Няколко размахваха криле и тихо бръмчаха. Скакалците, промълви Мани и отстъпи крачка. Насекомите обаче не им обърнаха внимание и не прекратиха действията си. Мани отмести поглед към езерото, а после, отново към насекомите. Дървото. Да. Мани погледна как поредната капчица мъзга привлече няколко жабообразни създания до повърхността. Разтърси глава. Не мога да твърдя с положителност, но ми се струва, че дървото храни тези същества. Замисли се. Очите му се разшириха, когато започна да открива смущаващи връзки между събитията. Карера забеляза, че лицето му пребледня. Какво ти е? За Бога, трябва да се махаме по-бързо от тук. 18.30 ч. Натан, все още седнал пред лаптопа на баща си в колибата, се чувстваше изтощен. Бе препрочел няколко пъти голяма част от записките му, както и няколко научни статии. Заключенията, които започнаха да се оформят в главата му, бяха толкова тревожни, колкото и обнадеждаващи. Премести стрелката на последния запис и прочете финалните редове. Тази нощ ще проведем опита. Дано Бог да ни пази. От към вратата се чу тихо шумолене и Натан разбра, че някой е влязъл в колибата. Натан, тук ли си? Чу гласа на професор Колове. Натан погледна часовника си и осъзна, че бе заседнал над компютъра в течение на дълги часове, забравил за съществуването на околния свят. Чувстваше устата си като сух глас папир. През отвора на вратата слънцето се насочваше към западния хоризонт и късният следобед преминаваше в здрач. Как е Франк? Какво има? Отвърна Колове, като видя изражението на лицето му. Натан поклати глава. Все още не се чувстваше готов за разговор. Къде е Кели? Навън. Разговаря с сержант Костос. Слязохме от дървото само за да проверим какво става и да се уверим, че всичко е наред. Какво става тук, долу? Индианците не общуват с нас, обясни Натан, отиде до вратата и погледна залязващото слънце. Приключихме с устройването на къщата в дървото като базов лагер. Мани и редник Карера правят оглед на района. Видях ги, когато идвах насам. Какво става с връзката с САЩ? Олин каза, че цялата система е разстроена. Вярва обаче, че ще успее да оправи GPS-а, така че да подаде верен сигнал за местонахождението ни.
Смята, че това ще стане още тази вечер. Това е добра новина, отвърна Колове с напрегнат глас. Натан усети съсредоточеността му. Някакъв проблем ли има? Има нещо, което все още не ми е ясно, отвърна смръщено Колове. Може би ще ти помогна. Натан погледна лаптопа и го изключи от слънчевото захранване. Така или иначе настъпваше нощ и нямаше да получат повече енергия от слънцето. Провери изправността на акумулатора му и взе лаптопа под мишница. Струва ми се, че вече е време да споделим нещата, които сме научили. Ние с Кели за това излязохме от дървото. И ние имаме новини. Натан отново долови, че професорът е разтревожен от нещо. Предположи, че и неговото изражение не е по-различно от това на Колове. Хайде да се съберем. Двамата излязоха от колибата и се озоваха под лъчите на залязващото слънце. Зарадваха се на лекия повей на въздуха, контрастиращ с застоялия въздух в колибата. Натан отиде при Кели и сержант Костос. Междувременно към тях се бяха присъединили Мани и редник Карера. На няколко крачки от тях бе застанал индианец от племето. На Натан му бе нужно известно време, за да познае, че това бе техният водач. Бе измил черната камуфлажна боя от тялото си. Върху бронзовите му гърди имаше червена татуировка. Разбрах, че Франк се чувства по-добре, Натан се обърна към Кели. В отговор тя му кимна разсеяно. За сега да. Тя забеляза лаптопа под мишницата му. Успя ли да научиш нещо за баща си? Натан въздъхна. Смятам, че всички трябва да чуете това, което успях да узная. Така или иначе време е да си съставим план за действие, настоя сержант Костос. Скоро ще се стъмни. Да се качим горе, предложи Колове и кимна към постройката на дървото. Никой не възрази и всички бързо се закатериха по дървото. Тортор остана долу на пост. Натан го погледна, докато се изкачваше. Ягуарът не бе сам. До плетената стълба бе застанал и индианецът. Очевидно бе му възложено да ги охранява. Когато достигна постройката, Натан видя, че цялата група се бе събрала пред едно общо помещение на най-долния етаж. На двата по-горни етажа имаше по-малки обособени стаи с собствени външни и вътрешни балкони. Постройката очевидно бе обитавана от някое семейство, изнесло се от нея заради тяхното настаняване. Бе оставило там голяма част от покъщнината си, керамични предмети, дървени кухненски прибори, украшения от пера и цветя, люлки за спане, малки делани животински фигурки. Дори и миризмата на жилището бе различна от тази на изоставената колиба. Тук миришеше не на мухъл, а на подправки и масла, както и на човешки тела. Ана Фонг се приближи до Натан. Една индианка ни донесе храна, плодове, печен ям си сушено месо. Натан почувства, че е ожаднял и захапа един от сочните плодове. По брадичката му потече струйка сок. Той я избърса с опакото на ръката си. Олин успя ли да управи GPS-а? Все още го оправя, отвърна Муана Унило. Ако съдя по ругатните му, още не е успял. Откъм вратата се разнесе гласът на Костос. Заповядайте. Групата се насочи към общото помещение. Вътре имаше подноси с храна и дори няколко паници с тъмна течност, сухание на алкохол. Касири! Възкликна изненадано Колове, след като видя съдържанието на една от паниците. Какво е това? Запита Костос, след като се отстрани от вратата. Местна бира, поясни Натан. Алкохолна напитка, известна на много тукашни племена. Бира ли? Очите на сержанта светнаха. Наистина ли? Колове наля част от кехлибарената течност в чаша. Натан забеляза, че по повърхността на паницата плаваха лигави късчета маниока. Професорът подаде чашата на сержанта. Той я помириса, намръщи се, но въпреки това отпи голяма глътка. Уф! Поклати глава неодобрително. Натан си наля чаша и отпи малко от течността. Мани направи същото. Вкусът и наистина е особен, обясни Натан. Местните жени дъвчат маниока и после я изплюват в паница. Ензимите в слюнката им ускоряват ферментационния процес. Костос отиде при паницата и изля съдържанието на чашата си в нея. Някой ден ще изпие един будвайзер, зарече се той. Натан повдигна рамене. Останалите отпиха помалко и започнаха да се отпускат по плетените ругоски върху пода. Всички изглеждаха крайно уморени. Един здрав сън щеше да им дойде добре. Натан постави лаптопа върху каменна дълва. След като го отвори и включи, Олин го погледна с интерес.
Може би тук ще намерим някои здрави схеми, с които да поправя свързочното оборудване. Той се премести до Натан. Този компютър е на 5 години и не вярвам да откриеш в него нещо, което да ти свърши работа. А пък точно сега съдържанието му е по-важно за собственото ни оцеляване. Думите му привлякоха вниманието на всички. Разбрах какво се е случило с предишната експедиция. Ако не искаме да ни сполети същото, ще трябва да извлечем поука от техния опит. Какво е станало с тях? Попита Колве. Натан си пое дълбоко въздух и след това кимна към отворения лаптоп. Всичко е записано тук. Експедицията на баща ми чула слухове за съществуването на банали и попаднала на индианец, който им обещал да ги отведе при племето. Баща ми не удържал на изкушението да открие ново племе и се отправил на път. 2 дни по-късно експедицията му била нападната от същите мутанти, които нападнаха и нас. Мани вдигна ръка като ученик. Открих къде развъждат тези гадини. Или поне пираните и скакалците. Той съобщи какво бяха открили средник Карера. Имам вече и теория за тези животни. Нека преди да се заемем с теории и хипотези, се запознаем с доказаните факти, прекъсна го Колве и се обърна към Натан. Продължавай. Какво са преживели след нападението? Натан отново пое въздух. Не му бе лесно да говори по този въпрос. Загинали всички членове на експедицията с изключение на баща ми, Джералд Кларк и други 2 души. Следотърсачите на банали ги пленили. Баща ми успял да проведе разговор с тях и да ги убеди да им пощадят живота. Ако съдя по записките му, езикът на банали е близък до Яномамо. Действително има прилика, потвърди Колве. Колкото изолирано да е живяло това племе, бял човек, говорещ езика им, е нямало как да не ги впечатли. Не се очудвам, че баща ти и другите са били пощадени. Без да е имало особена полза от това, помисли си Натан и продължи. Хората получили най-различни наранявания, но веднъж оказали се тук, раните им започнали да зарастват. При това сякаш по чудотворен начин, както се изразява баща ми. Откритите рани зараснали, без по тях да останат белези. Счупените кости зараснали за по-малко от седмица. Дори хроничните заболявания, като сърдечния шум на един от членовете на експедицията, изчезнали. Най-удивително обаче било случилото се Джералд Кларк. Навярно имаш предвид ръката му, уточни Кели и седна по-удобно. Именно. Няколко дни след пристигането им тук усъкътеният му крайник започнал да кърви и в края му се появило туморно образование. Представлявало набор от недиференцирани клетки. Решили, че е злокачествено и че трябва да го изрежат. Нямали обаче инструменти. След няколко седмици забелязали, че туморът променя формата си. Започнал да се удължава и по повърхността му се образувала кожа. Ръката е започнала да се регенерира. Възкликна Кели с разширени от удивление очи. Натан кимна утвърдително и се зае с компютъра. Върна се на запис от преди 3 години и започна да чете. Днес с доктор Чандлър стигнахме до извода, че туморът на Кларк е всъщност непозната до сега регенерация. Решихме да не предприемаме опити за бягство, преди да видим как ще приключи всичко това. Наблюдаването на това чудо си заслужава риска. Банали ни позволяват да се разхождаме из долината, но не и да я напуснем. А и поне за сега бягството изглежда невъзможно, като знаем, че гигантските котки продължават да се разхождат в съседната долина. Натан се намести по-удобно и отвори нов файл. Върху монитора се прояви груба рисунка на ръка и горната част на тяло. Баща ми продължил да документира промените. Недиференцираните клетки постепенно се превърнали в кости, мускули, нерви, кръвоносни съдове, косми и кожа. Пълното регенериране на ръката отнело 8 месеца. Какво го е причинило? Според баща ми мозъкът е на дървото яга. Яга значи. Повтори скима Некели. Няма защо да се очудваме, че банали боготворят това дърво, отбеляза Колове. Какво представлява дървото яга? Попитат Зейн от един ъгъл, като за пръв път показа интерес към разговора. Колове ги информира за видяното от него и от Кели в болничната хралупа на гигантското праисторическо дърво. Раните на Франк зараснаха почти мигновено, съобщи им той. И това не е всичко, добави Кели, като се настани по-близо до монитора. През целия следобед следях състоянието на червените му кръвни телца с хематокритова тръба. Равнището им се увеличава главоломно, сякаш нещо стимулира костния му мозък да произвежда много кръвни телца на мястото на изгубените.
при това с фантастична скорост. Никога до сега не бях виждала подобна реакция. Натан отвори още един файл. Обяснението се крие в мозгата. Групата на баща ми успяла да я дестилира и да й направи анализ с помощта на хартиен хроматограф. Установили, че както мозгата на копаловото дърво е богата на въглехидрати, така мозгата на дървото яга е богата на белтъчини. На белтъчини. Изуми се Кели. Причинителят на заболяването не беше ли някакъв белтък? Попита Мани. Кели кимна утвърдително. Да, прион. Белтък с силни мутагенни свойства, поясни и се обърна към Мани. Ти май каза, че имаш някаква теория за пираните и скакалците? Според мен и те са зависими от дървото яга. Скакалците живеят в кората му, в образувания, наподобяващи гнезда на оси. А пък развъдникът на пираните представлява езерце, обградено от корените на дървото. В него капе мозга. Струва ми се, че именно тя предизвиква мутациите им, докато са още в ранна фаза на развитие. Баща ми също изказва подобно предположение, въздъхна тихо Натан. Всъщност, в компютъра имаше много файлове, посветени именно на тази тема. Натан просто не бе разполагал с достатъчно време, за да ги прочете. А гигантските котки и каймани? Попита Ана. Предполагам, че и те са резултат на целенасочени мутации, продължи Мани. Навярно са били предизвикани преди много поколения, като сега тези огромни зверове могат да се възпроизвеждат в този си вид сами, без да се нуждаят от помощта на мозгата. Защо в такъв случай не напускат района? Зададе пореден въпрос Ана. Възможно е тук да ги задържа някакъв заложен в тях биологичен ограничител. Да не би да искаш да кажеш, че дървото съзнателно е създало тези видове? Каза подигравателно Дзейн. Знае ли човек? Може би става дума не за съзнание, а за еволюционен натиск. Това е невъзможно, оспори Дзейн и поклати глава. Не бих казал. Подобни явления вече са неизвестни. Мравешкото дърво, например. Натан си спомни как мравките бяха нападнали сержант Костос. Спомни си, че стъблото и клоните на дървото бяха кухи, за да могат да приютят мравешката колония, и отгоре на това я хранеха със своята мозга. В замяна мравките защищаваха с все сили дома си от посегателствата на растения и животни. Започна да разбира на къде биеше Мани. Сходството определено бе на лице. В случая сме свидетели на симбиоза между растения и животни, продължи Мани. Създали са помежду си сложни взаимоотношения, при които си помагат взаимно. В разговора се намеси Карера, застанала на пост до прозореца. Зад гърба и бавно залязваше слънцето. Има ли значение как са се появили тези животни? Можем ли да разберем как да ги избегнем, ако ни се наложи да си пробиваме път през долината? Натан отговори на въпроса й. Тези същества могат да бъдат контролирани. Как? Той махна към лаптопа. На баща ми му трябвали години, за да научи тайните на банали. Племето успяло да създаде прахообразни вещества, които могат при необходимост да привличат или да отблъскват тези същества. Това го видяхме при скакалците, но то може да се направи и с пираните. Чрез химически вещества, разтворени във водата, тези иначе кротки животни могат да станат крайно агресивни. Баща ми смята, че става дума за някаква хормонална съставка, която кара пираните да напуснат територията си и да нападат безразборно. Извадихме късмет, че успяхме да изтребим толкова много възрастни екземпляри за кратко време, внесе успокоение Мани. Докато израснат нови попълнения, ще мине време. Това е едно от неудобствата на биологичните отбранителни системи. Може би именно поради това банали поддържат в готовност няколко различни вида такива същества, досети се Карера. За да разполагат непрекъснато с резерви. Права си, разбира се. Трябваше да се образя, упрекна се Мани. Какво ще кажеш за гигантските каймани и котки? Додаде Карера към Натан. Часовой са, както предположихме. Функцията им е да защищават периметъра. Охраняват пътищата, по които може да се проникне в сърцето на територията им. Дори ягуарите обаче могат да бъдат укротени, ако покриеш тялото си с разтвор от един черен прах. С помощта на този разтвор банали се движат безпрепятствено сред тях. Предполагам, че, подобно на изпражненията на кайман, този състав действа като репелент на гигантските котки. Значи боята върху тялото на нашия водач не е имала само камуфлажна функция, отбеляза Мани. Как можем да се снабдим с този репелент? Попита Костос.
Как се получава? Получава се от дървото, осведоми ги Колове. През цялото време траене на разговора не бе помръднал. Само пребледнявате все повече и повече. Натан бе изненадан от бързия отговор на професора. Наистина е така. Получава се от кората и листата на дървото. Как се сети? Всичко тук е свързано с това праисторическо дърво. Мани бе прав, когато го приличи на мравешкото дърво. Греши обаче в предположението си относно неговите мравки. Какво искаш да кажеш? Озадачи се Мани. Мутиралите животни са просто биологични оръдия, които дървото доставя на истинските си работници. Това са банали. Всички мълчаха. Колове продължи. Тук именно индианците изпълняват ролята на мравките войници. Дървото не случайно е назовано яга, местната дума за майка. Дърво, което ражда, което се грижи за теб. Преди безброй поколения, може би още при мигрирането на човека в Южна Америка, племето е попаднало на дървото. Останало е изумено от забележителните му лечебни свойства и е допуснало да изпадне в подчинение от него. Превърнали са се в бани, в роби. Сега се намират в сложна система от отношения на взаимна зависимост. На Натан му стана много неприятно от това сравнение. Човешки същества, използвани като мравки. Тази гора е праисторическа, развиваше хипотезата си професорът. Нищо чудно да съществува още от времената на Пангея звезда, когато Южна Америка и Африка са били части от един континент. Звезда учените допускат съществуването на древен суперконтинент, обединявал всички съвременни континенти на Земята. Б. Ред. Вероятно това дърво вече е съществувало, когато хората започнали да се придвижват на два крака. По цял свят съществуват стотици митове за подобни дървета. Дървета, които полагат майчински грижи за теб. Едва ли това е била първата подобна среща? Всички се умислиха. Натан прецени, че дори баща му не бе екстраполирал историята на дървото по този начин. Това, което чу, го смути. Сержант Костос премести своята карабина М-16 на другото си рамо. Хайде за сега да прекратим уроците по история. Според мен трябва да изработим алтернативен план. Да видим как да се измъкнем от тук, ако не успеем да установим радиовръзка. Сержантът е прав, обади се Колове. Ти не ни каза всичко, Натан. Каква е била по-нататъчната съдба на баща ти и хората му? Как е успял да избяга Джералд Кларк? Натан пое дълбоко въздух и отиде при компютъра. Включи последния запис и започна да чете на глас. 18 април. Събрахме достатъчно прах и тази нощ ще се опитаме да избягаме. След всичко, което научихме, трябва да се завърнем в цивилизования свят. Не можем да си позволим да чакаме повече. Ще покрием телата си с черен прах и след залез слънце ще тръгнем. Знаем пътеки, по които лесно ще се скрием от преследвачите и ще напуснем тези земи, но си даваме сметка, че обратният път към света ще бъде труден и опасен. Друг избор нямаме. Не след раждането. Тази нощ ще направим опит да избягаме и нека Бог да ни е на помощ. Натан се омести от лаптопа и се обърна към спътниците си. Не само Джералд Кларк, всички се опитали да избягат. Единствено Кларк обаче успял да стигне до цивилизования свят. Значи всички са направили опит, промълви Кели. Да, потвърди Натан. Придружавала ги е дори една жена от племето. Опитна следотърсачка на име Елия. Влюбила се в Кларк и се оженили. Той я взел със себе си. Какво се случило с тях? Заинтересува се Ана. Това е последният запис. Друго няма. Значи не са успели. Отбеляза тъжно Кели. Само Кларк се е измъкнал. За повече подробности бих могъл да се обърна към Даки, допусна Колове. Кой е Даки? Индианецът, който ни доведе до тук. Поназнайвам езика на банали, а и той знае малко английски. Ще се опитам да науча какво е станало с другите, да разбера как са загинали. Натан кимна утвърдително, макар да не бе убеден, че желая да научи подробности за това. Кое обаче ги е накарало да избягат именно в онази нощ? Обади се Мани. Защо записът създава впечатлението, че не са могли да си позволят да чакат повече? Натан пое дълбоко въздух. Точно по този повод исках да споделя с всички вас. Баща ми стигнал до някои тревожни изводи относно банали. Научил нещо, което решил, че трябва на всяка цена да съобщи на света. Какво? Попита Колове. Натан се замисли как да започне.
Едва след като поживял доста време с банали, баща ми започнал да прави обобщения. Забелязал, че това изолирано племе в някои отношения започнало значително да изпреварва останалите индианци от голяма Амазония. Изобретили, например, лоста и колелото. Някои от къщите дори имат примитивни асансьори, като използват големи камъни за тежести и противотежести. Бил впечатлен и от други достижения, които му се сторили съвсем неуместни за техния начин на живот. Заделил голяма част от времето си за изучаване на начина на мислене на банали, както и на начина, по който възпитават децата си. Бил изумен от откритията си. А какво се случило по-нататък? Полюбопитства Кели. Джералд Кларк се влюбил в Алия. Оженили се през втората година на пленничеството. На третата година тя забременяла, а на четвъртата година родила. Натан спря за миг и огледа спътниците си. Детето се родило мъртво. Обезобразено от мутации. Както се изразява баща ми, представлявало генетично чудовище. Кели сякаш се присви от страх. Натан кимна към лаптопа. В тези файлове има много повече подробности. Баща ми и лекарят на групата стигнали до ужасяващ извод. Дървото можело да предизвиква мутации не само в низшите видове. С течение на годините започнало да променя самите банали. Подобрило познавателните им способности, рефлексите им, дори и зрението им. Външно останали непроменени, но то предприело усъвършенстване на вида. Баща ми предположил, че банали започнали да се отдалечават от човешкия род в генетично отношение. Едно от нещата, обособяващи отделните видове, е неспособността им да образуват общо поколение. Имаш предвид мъртвороденото дете. Обади се пребледнял Мани. Натан кимна утвърдително. Баща ми стигнал до извода, че банали били на път да напуснат вида Homo sapiens, да се обособят като отделен вид. Боже мой! Възкликна Кели. Именно заради това решили, че трябва да избягат незабавно, за да не допуснат увреждането на човечеството в тази долина. В продължение на минута всички останаха безмълвни. Какво ще правим? Наруши мълчанието Ана с изплашен глас. Ще накараме това скапано GPS да заработи, избухна Костос. След това ще се изнесем поживо, поздраво от това шибано място. Междувременно ще трябва да съберем колкото се може повече прах за приготвяне на репелент, добави Карера. Кели се изкашля и се изправи. Всички май забравихме едно нещо. Забравихме болестта, която се разпространява из американския континент. Как да й противодействаме? Тя се обърна към Натан. В бележките на баща ти говорили се за някаква заразна болест? Не. Като се имат предвид лечебните свойства на дървото яга, всички тук са се радвали на невероятно здраве. Намеква се обаче, че съществува табу. Че нито един от избраните, разбирай банали, не трябва да напуска племето. Над всеки го, който го напусне, и над всички, които той срещне, тегнело проклятие. Баща ми решил, че това е просто мит, който да плаши местните хора. Над всеки го, който го напусне, и над всички, които той срещне, тегнело проклятие, повтори Мани. Та това звучи точно като описание на нашия случай. Ако това наистина е вярно, как все пак се е появила тази болест? Кое е изпълнило внезапно тялото на Кларк с тумори? Кое го е направило заразен? Разсъждаваше на глас Кели. Допускам, че съществува някаква връзка с лечебната мъзга на дървото, допусна Дзейн. Може би именно тя не позволява на болестта да се развихра тук. Ще трябва да съберем доста мъзга, преди да си тръгнем. Кели не обърна внимание на тези думи на Дзейн и продължи съсредоточено. Има нещо съществено, което пропускаме. Нещо, което не можем още да проумеем. Натан остана с усещането, че никой не я чу. Може би ще успея да науча от Даки и нещо за съдбата на другите, както и за тази таинствена болест, успокои я Колове. Добре. Значи за сега имаме план за действие, приключи разговора за станалият до вратата сержант Костос. След това възложи задачи на всички. Олин ще се опита да оправи GPS-а. Призори Коловеляна в качеството си на специалисти по индианските въпроси ще започнат да работят като разузнавачи. Трябва да се стремят да съберат колкото се може повече информация. Мани, Карера и аз ще се опитаме да разберем къде е складиран прахът за правене на репелент. Дзейн, Рант и Кели ще наблюдават Франки и ще имат готовност бързо да го евакуират при необходимост. Когато влезете в дървото, вземете проба от лечебната мъзга.
Никой не възрази. Дори и да бяха безполезни усилията им, поне нямаше да имат време да се замислят за ужасите, криещи се в древната долина. Колве се изправи. Е, аз ще тръгвам. Ще се опитам да си поговоря с Даки, докато е сам. Ще дойда с теб, пожела Натан. А пък аз ще отида да проверя как е Франк, преди да е станало съвсем тъмно, заяви Кели. Тримата излязоха от общото помещение и се запътиха към стълбата. Слънцето вече почти се бе скрило. Над долината като тъмен облак бе започнал да се спуща с драч. Спуснаха се мълчаливо по стълбата. Всеки си мислеше за свои работи. Натан достигна пръв земята и помогна на Колве и Кели да слязат. Тортор се доближи и подуши Натан. Той разсеяно почеса ягуара за духото. На няколко метра от тях бе застанал индианецът на име Даки. Колве тръгна към него. Кели отправи поглед към дървото яга. Най-високите му клони все още бяха облени от слънчева светлина. Натан забеляза, че погледът на Кели издава умора. Ако ме изчакаш малко, ще те придружа, предложи той. Благодаря, не е необходимо. Нищо ми няма. Взех една портативна радиостанция от военните. Ти по-добре си почини. Но. Тя му отвърна с уморен и тъжен поглед. Няма да се бавя дълго. Просто трябва да остана няколко минути насаме с брат си. В отговор на Натан кимна с разбиране. Бе сигурен, че банали няма да изторят зло. Не искаше обаче да я оставя насаме с мъката й. Първо, дъщеря й, а сега и брати. На лицето й бе изписано страдание. Тя отиде до него и стисна ръката му. Благодаря ти за подкрепата все пак, прошепна и се запъти към дървото. Колве вече бе запалил лулата си и разговаряше с Даки. Натан потупа Тортор по хълбука и отиде при тях. Колве се обърна към него. Имаш ли снимка на баща си? Да, в портфейла си. Можеш ли да я покажеш на Даки? След 4 години, прекарани с баща ти, тези индианци би трябвало да са запознати с фотографиите. Натан повдигна рамене и извади кожения си портфейл. Извади снимка на баща си, обграден от деца в селище на Яномамо. Колве я показа на Даки? Индианецът отметна глава и погледна снимката с широко разтворени очи. Кел, каза и потупа снимката с пръст. Точно така, Карл, потвърди Колве. Какво се случи с него? Попита и повтори въпроса си на Яномамо. Даки не го разбра веднага. Бяха необходими още няколко реплики, за да се формулира въпросът. Даки енергично поклати глава и последва оживен диалог на няколко различни диалекта. Двамата разговаряха много бързо и Натан не успя да проследи думите им. След малко Колве се обърна към него. Останалите са били убити. Джералд успял да избяга от преследвачите. Вероятно опитът му от службата в специалните части му е помогнал да се измъкне. А баща ми? Даки вероятно разбра думата, приведе се към фотографията и погледна Натан. Ти си син. Ти си човек син. Натан кимна утвърдително. Даки потупа Натан по рамото и се усмихна. Син на Вишва. Много хубаво. Натан се озадачи и погледна Колве. Вишва означава шаман. Баща ти с неговите знания очевидно е бил възприет като шаман. Какво се е случило с него? От устата на Колве отново се изля смесица от опростен английски Яномамо. Натан отново не разбра нищо. Кел. Даки отметна глава назад и гордо се ухили. Мой брат Тешаририн върна Кел под сянката на яга. Беше добре. Следотърсачите са го върнали тук. Колве продължи да извлича информация от събеседника си. Даки говореше бързо и Натан не можеше да следи разговора. Най-после професорът се обърна към Натан. Лицето му бе мрачно. Какво ти каза? Доколкото ми е по силите да схвана думите му, баща ти действително е бил докаран тук. Жив или мъртъв, така и не разбрах. После заради неговото престъпление и в качеството му на Вишва му е била сторена голяма чест. Каква? Бил е отведен при яга и корените й били захранени с тялото му. Захранил корените й. По-моему иска да каже, че тялото му е било използвано като тор. Натан нас малко не изгуби съзнание. Макар и да знаеше, че баща му е мъртъв, това, което чу, му се стори ужасно за възприемане. Баща му се бе опитал да предотврати израждането на племето банали от праисторическото дърво, като бе рискувал живота си, а в крайна сметка бил изяден от проклетата твар. Даки продължи да тресе главата си и да се хили като глупак. Това много хубаво. Кел остава прияга. Наш инар.
Натан бе твърде развълнуван, за да запита какво означава последната дума, но Колве му я преведе. Нашинар означава завинаги. 20.08 ч. Луи бе заел позиция в мрака на джунглата, поставил очила за нощно виждане на лицето си. Слънцето току-що бе залязло и мракът бързо поглъщаше долината. Заедно с хората си бе изчаквал този момент в продължение на часове. Нямаше да му се наложи да чака още дълго. Все пак нужно бе да прояви търпение. Бързо и бавно, това бе една от неговите максими. Трябваше да приключат с някои последни приготовления, преди да започнат нападението. Продължи да лежи по корем, покрит от папрати. Лицето му бе боядисано с маскировъчна черна боя. Денят бе наситен с събития. Тази сутрин, само час след изгрев слънце, му се обади неговият агент. Шпионинът му бе все още жив, слава богу. Агентът го осведоми, че селището на Банали е разположено в затворена долина, до която може да се стигне единствено през проход в масива от скални хълмове. Това бе чудесно. Всичките му противници щяха да са събрани на едно място. Единственото препятствие се бе оказала проклетата глутница Ягуари. Милата му Цуи обаче успя да открие решение на този досаден проблем. Рано сутринта заедно с специално подбрана група следотърсачи, в която бе включен и немецът Брайл, бяха разхвърляли из околността късове отровно месо, съвсем прясно и кървящо. Цуи бе натрила всички парчета месо с ужасна отрова, лишена от вкус и миризма, но убиваща при първото близване. Глутницата, вече настървена от сблъсъка с рейнджерите, не успя да удържи на изкушението. Огромните зверове изпаднаха в блажен сън, от който така и нямаше да се събудят. Няколко от котките, изпълнени с подозрение, не бяха докоснали месото. С помощта на устройства за нощно виждане и на въздушни пушки, заредени с отровни стрели, Цуи и хората и ликвидираха тези последни заинатени ягуари. Убиха ги безмълвно. След като разчистиха по този начин пътя си, Луи и хората му заеха позиции пред прохода между скалите. Предстоеше да се свърши една последна работа, за която бе необходимо търпение. Бърза и бавно. Най-после забеляза движение. През инфрачервените му очила двете фигури приличаха на горящи факли. Спуснаха се надолу по грубо изделаните стъпала сами. Тази сутрин Луи бе разположил постове пред прохода и ги бе инструктирал да обезвредят всеки индианец, който се покаже. От Банали обаче нямаше и следа. Вероятно вниманието на племето се бе съсредоточило върху непознатите, озовали се в тяхното село. Вероятно индианците смятаха, че глутницата ягуари ще ги опази от всякакви нежелани пришълци. Не и днес, мои мили приятели. В долината ви се появи нещо много по-страшно от вашата малка глутница. Двете фигури продължиха да се спускат по прохода. Луиза миг махна очилата от лицето си. Въпреки че знаеше, че фигурите са там, те се бяха камуфлирали така добре с черна боя, че с невъоръжено око не можа да ги забележи. Постави отново очилата и се усмихна. Фигурите отново се появиха на мястото си. Какви чудеса прави съвременната наука! След броени секунди двете фигури достигнаха края на прохода. Спряха се на място и сякаш бяха обхванати от колебания. Дали бяха усетили, че нещо не е наред? Дали не се бояха от ягуарите? Луизата идъх. Двамата индианци напуснаха прохода и започнаха да се спускат по ската, готови да патрулират. Най-после. Пред тях внезапно се появи нова горяща фигура. Изящен факел, горящ, по-ярко от другите два. Луи махна очилата си. Това бе Цуи. Гола. Абаносовата й коса се спускаше като копринен водопад върху заоблените й бедра. Подобно горска богиня, събудена от сън, тя се понесе към двамата стражи. Двамата индианци застинаха от изненада. От близките храсти се чу изкашляне. Един от индианците докосна врата си с ръка и се свлече на земята. Отровната стрела, която го порази, можеше да убие 500 кг ягуар. Човекът умря още преди главата му да се удари в скалистата повърхност. Другият индианец за миг го погледна и след това се понесе към прохода с бързината на змия. Любовницата на Луи обаче се оказа по-пъргава от него. Кръвта й бе изпълнена с стимулиращи вещества и рефлексите й бяха по-бързи. Без каквито и да е усилия му препречи пътя. Той отвори уста, за да изкрещи и предупреди хората си, но Цуи отново го изпревари. Бързо хвърли шепа прах в очите му и в отворената му уста. Вместо вик от гърлото на човека излезе задавен стон. Отровата проникна в тялото му и той падна на колене. Изражението на лицето на Цуи не се измени.
коленичи до жертвата си и едва тогава обърна поглед към мястото, където се намираше Луи. На лицето й се появи сянката на усмивка. Луи се изправи. Бяха изпълнили и последната си задача. Плениха човек, който щеше да ги информира за отбранителните способности на племето. Всичко бе готово за утрешното нападение. 21-23 часа. Кели бе седнала с скръстени крака до люлката, в която лежеше брати. Франк, обвит в дебело одеяло, отпиваше нещо от сламка, пъхната в орех с размерите на пъпеш. Кели видя, че това е един от плодовете, които растяха на гроздове поклоните на Яга. Течността по вкус наподобяваше кокосово мляко. Тя я опита, когато един от индианците занесе плода на брати. Течността бе приятна на вкус. Съдържаше захар и мазнини. Енергия, от която брати се нуждаеше. Изчака Франк да изпие съдържанието на ореха. После той и го подаде с трепереща ръка. Въпреки че бе буден, погледът му все още издаваше леко замайване, вероятно дължащо се на морфина. «Как се чувстваш?» Попита го. Страхотно, отвърна с дрезгав глас, без да откъсва поглед от усъкътените си крака под одеялото. «Болят ли те?» «Не изпитвам болка». Той се засмя пресилено. «Мога обаче да се закълна, че ме сърбят пръстите на краката. Това са измамни усещания». Тя кимна. «Ще продължат навярно месеци. Да те сърби, пък да не можеш да се почешеш. Чудесна работа». Тя се усмихна на Франк. Лицето му изразяваше едновременно облегчение, умора и страх. Все пак вече имаше по-добър цвят. Колкото и да бе ужасно положението им, Кели не можеше да отрече лечебната сила на мъзгата на Яга. Бе спасила живота на брати и той сега бе започнал бързо да се възстановява. Франк се прозина. «Необходимо е да поспиш», настоя тя и се изправи. Колкото и чудотворно да изглежда лечението, тялото ти трябва да презареди батериите си. В подобното на пещера помещение бяха останали само двама индианци. Един от тях бе главният шаман, който я гледаше нетърпеливо. Тя го бе помолила да й разреши да прекара нощта до брат си, но той й отказа. Обясни и на развален английски, че той и помощниците му ще се погрижат за новия си брат. Яга го закриля, бе й казал шаманът с тон, нетърпящ възражения. По-добре да се махам, преди да са ме изритали от тук, промърмори си Кели. Франк отново се прозина. Тя вече му бе обяснила техния план за утре и обеща да му се обади още сутринта. «Обичам те, сестро», каза той и стисна ръката й. «И аз те обичам, Франк», отвърна Кели и го целуна по бузата. «Ще се оправя. И Джеси ще се оправи». Тя захапа устната си, за да не се разплаче. Не можеше да си позволи да дава израз на чувствата си пред Франк. Не можеше да си позволи да плаче. Този ден бе успяла да не дава израз на мъката си. Това бе в стила на семейство О'Брайън. Ирландците проявяваха твърдост, когато ги сполетяваха беди. Сега не бе време за плач. Провери състоянието на абаката му, блокиран за сега. Той повече не се нуждаеше от интравенозно хранене, но тя за всеки случай реши да поддържа абаката в готовност. Шаманът се намръщи. «Върви по дяволите», каза си тя сърдито на ум. «Ще си тръгна, когато аз реша». Отметна одеялото от краката на брат си и разгледа раните. Защитната ципа върху усъкътените му крайници бе непокътната. Тъй като бе полупрозрачна, тя видя как върху раните е започнал да се образува гранулиращ слой. Скоростта на гранулирането бе невероятна. Погледна Франк в лицето и видя, че той вече бе затворил очи. От устата му излизаше леко хъркане. Бавно го целуна по другата буза. И сега не се разплака, но не успя да сдържи сълзите си. Изправи се, избърса очите си и огледа помещението за последен път. Шаманът очевидно забеляза сълзите й, тъй като сърдитата гримаса на лицето му бе сменена от съчувствено изражение. Кимна и с разбиране и тихо повтори обещанието си, че ще се грижи за брати. Тя тежко въздъхна и се отправи към изхода. Дългото спускане по дървото й се стори безкрайно. В тъмния коридор остана насаме с мислите си. Страховете и тревогите й се засилиха. Тревожеше се за дъщеря си, за брат си и за света въобще. Най-после излезе от дървото и се озова на поляната. Усети топъл вечерен бриз. Луната светеше ярко, но на небето вече се бяха появили облаци, които закриваха звездите. Някъде в далечината се чу гръм. През нощта щеше да вали. Бризът все пак я освежи. Тя с бързи крачки прекоси поляната и се отправи към тяхното дърво, забеляза,
че в подножието му някой бе застанал на пост с фенерче в ръка. Бередник Канера. Рейнджерката я освети с лъча на фенерчето, а после и махна с ръка. До нея се бе присвил Тортор. Ягуарът я погледна, подуши въздуха и пак зае предишната си позиция. Как е Франк? Попита Канера. Кели нямаше настроение за разговори, но не й бе удобно да пренебрегне въпроса на рейнджерката. Изглежда по-добре. Оправя се. Радвам се да чуя това. Опитай се да поспиш. Очаква ни уморителен ден. Кели кимна в знак на съгласие, макар да се съмняваше, че ще може лесно да заспи. Приближи се до стълбата. За теб е запазено самостоятелно помещение на третия етаж. Намира се вдясно. Лека нощ, промълви в отговор Кели, погълната от собствените си грижи, и започна да се катери. Когато достигна площадката, там нямаше никого. Общото помещение също бе безлюдно. Навярно всички си бяха легнали, изтощени от многото безсънни нощи. Погледна тъмните етажи над нея и се доближи до по-дългата от двете допълнителни стълби. Трети етаж, бе казала редник Канера. Така ми се пада, след като последна се сещам да си запазя стая. Третият етаж бе разположен доста по-високо от първите два. Изграден върху отделен клон, представляваше обособено жилище, може би предназначено за гости. Краката я боляха. Започна да се изкачва по високата стълба. Усети, че вятърът се засилва и разклаща стълбата. Листата зашумоляха. Въздухът замириса на дъжд. Луната над главата й бе скрита от тъмни облаци. Кели забърза. От тази височина видя как надалеч просветна мълния. Последва гръмотевица, глуха като басов барабан. Изведнъж реши, че да живееш върху високо дърво не е кой знае колко умно. Особено когато се намираш в най-високата му част. Първите дъждовни капки започнаха да падат върху листата. Тя достигна малката горна платформа и се изправи. Вятърът и дъждът бързо се засилиха. В Амазония бурите бяха краткотрайни, но силни, и тази не представляваше изключение. Озова се пред вратите, които водеха към двете стаи на този етаж. За коя стая и бе казала Карера, че е нейната? Видя поредната светкавица, образувана сякаш от много малки сърдити копия, последвана от грън. Дъждът внезапно премина в порой, а вятърът стана много силен. Дъските под краката й се залюляха като дъното на кораб в бурно море. Без да се смущава от мисълта, че може да събуди някого, Кели бързо се шмугна в по-близкия отвор, като насмалко не се препъна. Бързаше да се окаже на безопасно място. Стаята бе тъмна. Една светкавица за миг я освети. За щастие в единичната люлка нямаше никого. Вече спокойна, Кели тръгна към нея. Краката й обаче внезапно докоснаха нещо в мрака. Тя падна на колене и изруга. Присегна и откри нечия раница. Кой е тук? Попита глас иззад вратата и на фона и се появи силует. Кели, все още коленичила, изпита ужас. Чу се гръм и поредната светкавица разкри личността на силуета. Натан, ти ли си? Попита Кели смутено. Аз съм, Кели. Той бързо отиде до нея и помогна да стане. Какво правиш тук? Тя отмести мокър кичур коса от лицето си и усети, че цялата плъмти, сигурно ще си помисли, че съм глупачка. Май обърках стаята. Извинявай. Добре ли си? Попита Натан, без да я пуска. Тя усети топлината на дланите му през мократа си риза. Добре съм. Просто се чувствам като глупачка. Нямаш основания да се чувстваш така. Тъмно е. При следващата светкавица тя видя, че той я гледа в очите, продължиха мълчаливо да се гледат. Най-после Натан проговори. Как е Франк? Добре е, отвърна тихо тя. Силната гръмотевица я остави с усещането, че светът е много голям, а те са много малки. Забравих да ти кажа, че съжалявам за случилото се с баща ти. Благодаря. Тази проста дума, изречена тихо, бе изпълнена с болка. Тя неволно се доближи до него, подобна на Пеперуда, привлечена от свещ. Пеперуда, която знаеше, че щеше да бъде изгорена, но нямаше избор. Неговата скръб докосна нещо в нея. Здравата стена, която бе изградила около сърцето си, се разпука. Очите й отново се наляха с сълзи и раменете й започнаха да треперят. Замълчи, каза и той, въпреки че не бе произнесла още дума. После я придърпа към себе си и я прегърна. Треперенето премина в плач. От сърцето й внезапно се изляха целият ужас и болка, които се бяха натрупали в него. Краката й отмаляха, но Натан я задържа в прегръдките си и нежно я пусна на пода.
Притисна я плътно до себе си. Сърцето му затуптя редом до нейното. Продължиха да лежат върху пода в центъра на стаята, докато бурята навън бушуваше и разклащаше дърветата си ростта на Титан. Най-после тя обърна лицето си към Натан. Придърпа неговото към себе си и доближи устните му до своите. Усети вкуса на неговите и на своите сълзи. В началото бяха обзети от желание да оцелеят в погълналото ги море от скръб. Когато устните им се докоснаха, това желание премина в жажда. Тя усети как пулсът му се ускори. За миг той се отдръпна и въздъхна. Стори се, че очите му изкрият в мрака. Кели. Замълчи, каза тя, като използва неговите думи. Приближи го отново към себе си. Притиснати в силна прегръдка, отпуснаха се върху пода. Ръцете им съблякоха мокрите дрехи. Крайниците им се преплетоха. Бурята продължи да бушува, а страстите им се нажежиха до бяло. Скръпта се разсея и изчезна, прогонена от болката и удоволствието от равномерни движения и тихи чувствени изблици. Стаята изведнъж се оказа твърде малка и те се изтърколиха върху площадката пред входа й. Облаците бяха разкъсвани от светкавици, последвани от гръмотевични тътени. Дъждът обля кожата на голите им тела. Тя усети горещите устни на Натан върху гърдите си и върху шията си. Притисна се към него с затворени очи, през чието клепачи виждаше червения проблясък на мълниите. Жадните му устни се впиха в нейните. Тя усети прекрасното напрежение, проникващо в тялото й. Първо, по-бавно, а после, по-бързо. Извика и нейният вик се срещна с неговия. Прозвучай като светкавица. Времето спря и за двамата. Престанаха да забелязват света и бурята, но не и себе си.